Как? А вярвам ли е, че като си сте се върнали на летището, директно приятелят те взе от летището да. още? Още от летището. Още от летището. Значи, виж, се довярвам ли информацията? Бе, ми светна лампичката, викам, чакай малко, то не е задължително да си красива и е висока, трябва да имаш Ах. последователи, бе. Айде да спорим. Може да отворим подарък. Няма проблем, къс е. Здравейте, уважаеми приятели на Бахти Великия подкаст. Поредно велико издание, този път с големия победител големия победител е на Виктория Капитонова, която напоследък така събра много противоречиви отзиви. Ще си поговорим за всичко това, но тъй като преди всичко искам да разбереш, че аз да, съм добронамерен, тъй като имаше някои съмнения, съм подготвил нещо, което много обичаш. Подаръци заповядай този подарък. Сега ли да го отваряш? А, не. Значи, така това е условието ми да го отвориш е... в края на предаването. А, добре, добре. А, предаването на подкаста. Чакай, да, да, може да го там да го сложиш някъде на лилавото диванче. Така. Да, просто за да, за да може да имаш ентусиазъм да останеш до края. Ага, на, на е, с едно, ако се тръгна някъде да. по средата, не мога да се го взема с мен. А, може, може. А, а, пак може. Но, но все пак да не е в началото, защото ако го отвориш в началото, после... И хората да можеш задържат да, интерес. Да, да ти личи, че си загубила интерес към, а? към, към нашия подкаст. А Добре, Виктория, аз започвам подаръци, както видя преди малко е... Първия параграф, който съм си подготвил. Така. Искам да ти пусна това видео, което да е повод да започнем нашия разговор с теб. Айде. Айде да видим. Да припомним. Ти ми беше споменала, че обичаш да получаваш подаръци, нали? Mm -hmm. За мен един подарък е проявление на симпатия, проявление на чувства. Това е вече най-висшата степен на чувства. Все mm -hmm. още нямам подарък от Виктор, но май той иска да го направи. Искам да си помислиш хубаво. Не на какво желаеш? В моят списък от желания има със сигурност няколко пътувания, но ние сега няма как да можем да ги направим. Има няколко чанти, what, what, има, what, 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 има часовник един, много което искам. Писна ми да работя, за това си търся сумка. Просто намерих това видео, не да кажеш, че... Да, да. Искам ш**на <пит> 2,5,5 и искам... Ма това са вече от е, големи категории. <сък> <сък> Мина за Ролекса, нали? Да. Защо толкова обичаш подаръци, Виктория? М, не знам, харесва ми. Как, когато някой проявява, нали, внимание и нещо прави за мен, то не е само в такъв, нали, вид. То всичко, какъвто да е вид проявление на внимание, на мен ми харесва. Но примерно в случая там конкретно, нали, Виктор ме зададе Директен въпрос. Помисли, добре, какво желаеш, нали, като подарък да. от мен. Аз, нали, можеше, можеше да кажа най-боналните работи. Здраве за всички, мир, но а. знаех, че това ще, ще бъде изрязано и просто казах това, което знаех със сигурност, че ще предизвика някакъв интерес. Като малка, подаряваха ли ти подаръци, или може да ти е липсвало като, като си? Като малка, на колко взимаш предвид. Ави. Като ти между като... 10 и 15 години, да речем. Всяка нали, година, за всеки рожден ден, винаги съм получала подаръци. родителите даже се грижаха за мен по такъв начин, че нали, не само на нова година, примерно, да получавам подарък, а всеки ден съм намирала по делхата нещичко там, нали, около коледните празници. Така че не е, просто явно за това, че от... толкова бях нали, задарена от различни подаръци, ми харесва и ми харесва от, още от детството това чувство нали, да, Седна да получаваш това някакъв като вълнение. Не знам, не мога да го опиша. Като, като малка, кой е най-големия подарък, който си получавала? Имаш ли някакъв спомен? Не мога да преценя кой беше най-големия. Всичките да ми подаръци... Си били нали, желанни от мен, каквото съм искала. Примерно това съм получавала не всичко. Нали, примерно дълго, дълго време исках много една кукла Барби. Те бяха много скъпи тогава в Русия. Истинските, нали, като марка, като трейдмарк Барби. Иначе имаше и други кукли, но аз исках точно Барби. Така ни я получих. В крайна сметка, да, вратовчетката ми подари нейната, защото тя нали, порасна и подари нейната истинска. Може би дори в Русия не са си продавали Барби. Аз не си спомням точно, но беше ми голяма мечта, но нямаше откъде да се вземе. Ли в Русия тази традиция, която всъщност в България имахме тук. Каза за братовчетка ти пораснала и ти дава куклата, аз изнесвах, износвах дрехите на брат ми, после ги давахме Всъщото... на братовчетите ми. Да. Ти имаш ли. Имаш ли всъщност братя сестри? Аз имам, да. Имам а, сестра. То всъщност не знам как се нарича това. От един баща сме, но от различни а, майки. Тя е по-голяма от мен, тя е от първия брак на баща ми, аз съм от втория. Но при нас конкретно нямаше това разменене на дрехи и някак си по-скоро от мен, моите дрехи, отиваха на моите братовчети. Аз не си спомням дали съм носила на някой. Може би, но не си го спомням. Ти колко време си живява в Русия всъщност? 16 години. От 0 до 16? Да, да. А къде в един Чебуксаре. град? Там? да, само един. Там По... се родиха и... По... Чебоксаре. Да. Един град, половин милион някъде население, нали, хем не е много малък, хем не е много голям. А, такъв един много приятен град, за да израснеш в него, но не е много приятен, за да си останеш там, нали, да се развиваш. Няма какво да правиш там. За човек с големи амбиции като тебе не няма Само, пол. не само. Като цяло всички млади напускат. Или ага. отиват към Москва, нали, към столицата, или към други по-големи градове, като примерно Санкт-Петербург, Казан. А, пък при мен, аз, моята мечта беше да отида в Казан. Но родителите ми имаха тогава възможност нали, да ме изпратят чужбина и прецениха, че така ще бъде по-добре. А ти от 16 отиваш чужбина някъде? В България. А, директно от 16 да. да. Добре. А, първо, какво ти представляваше детството тогава там, в Русия, в Тъляград? Ми... Имаше ли приятелки Естествено. много? Ами, знаеш какво. Сега ага. някой от тях приятелка ли ти или вече скъсахте тотално отношенията си? Имаше етапи в моя живот. Примерно, аз тъй като майка ми спря да работи от както аз се родих до докато ни отидох в първия клас, тя повечето време нали, прекарваше с мен. А, имах аз приятелки, а, които живее, живееха на 6 етаж, аз живеех тогава на 7 етаж. Те са две, две сестри. И още една, която баба е живееше точно нали, на 7 етаж до моят апартамент. Те бяха три мои приятелки. С, а нито една от тях ни поддържаме връзка, но, нали, примерно, когато има някакви празници, си пишеме там, честит рожден ден, там, това, това, това. Не съм ги виждала от много време. Някак си просто за това, че аз, нали, заминах и не поддържаме. После, нали, това ти говоря за малкото, малкото действо, да. това от до 6 години. После, нали, от училище, също не поддържам горе-долу, нали, отношения с никой. Нали, сега, се върна, имам един, може би, приятел от там, мъж, с, с който бих Руси, могла. Във ли видя? бяха първите трепети на любовта или директно? Да, да, България? там, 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 да. А, първата така най-голямата ми любов ми се случи сега, може би на 12 или 13 години сега не говоря, нали, за училища. Там да. едно момче много ми харесваше. Само че никога не обръщаше внимание. После като вече пораснахме, като станах с на 16, започна да ми обръща внимание. Обаче беше вече безинтересен. А, пък такава, реална, нали, любов. Там първата целувка а, с едно момче от скейт парка. Там се запознахме. Опа. Той беше по-малък дори от мен. И направо голяма тръпка беше. Обаче, не знам, той като получи тази целувка, започна да обръща внимание на друга моя приятелка. И ми разби <laughs> сърцето. Може би ето да, оттам са се закорени или някакви неща в тебе. Да искаш така да се доказваш повече пред Явно. конкурентките. Явно да. А къде беше, къде беше първата целувка? Аз си помня, моята беше на една пейка в един парк в търговище. Романтично. Много романтично, да. Беше ме доста срам. При, при, вас къде? В скейт парк? Да, не? горе там, защото скейт парка беше нали, по-надолу, а се едно нагоре имат така като, не като гора, но нали, тако, като мак пак паркче. А, и там се скрихме за едно дърво и се целунахме. Право. Сладки години. Много мило. Там играехте ли? Ту, ние играехме тук в България на, на такива любовни игри. А, си, да речем. На подаръци. знаеш как, как си играеш? се играеш. Застават децата един до друг. И аз казвам, примерно, на тебе твоя подарък е Петър. След това ти казваш на човека от ляво: Твоя подарък е Ивелина, да речем, или там някой друг. И накрая има един човек, който беше нещо като водещ, забравих как сме му казвали. И му казахме: Иди при подаръка си, и го целни два пъти по бузата. Един път по устата и някакви такива неща. като такива игри там има ли. Нямаше само такова с бутилка, ако знаеш. Да, пак с целувания. Да. Мато бяхме вече по-големи. И на 16 години много рано са те пратили в България. Тоест .е. ти си прекарала, дете вика половината си живот вече тук. Да. От 16 години неизменно си в България. Mm -hmm. Браво! Да. А, защо дойде? Сама ли дойде? Сама дойдох, но, нали, моите родители ме докараха, оставиха ме тук, и първо. С тебе просто. Нещо такова, да. Ако трябва да съм честна. А, сериозно. Ами, да, защото като навърших 16 години, започнах, нали. Веднъж съм избягала от дома, защото не исках да ме пуснат там, нали, на дискотека или ага. къде, и отидох. А, избягах и отидох при най-добрия ми приятел на този момент там в тях спахме а, и пихме, нали, там не беше готино. И те разбраха вече, така няма как да стане, нали, на мен вече ми си, се се такова обяснееме се вече и те викат, добре, по-добре, нали, махай се от тук, университет, че това, това, обаче той не е. Нали... университет на 16. не, аз първо две години изкарах в English Language Institute в Благоевред, който нали, предварително такова, където първо учиш и езика и се подготвяш към тези два изпита, които бяха нали, задължителни тогава. TOEFL и SAT. Да, SAT. Да, това е ужасен. А с, това е SAT, нали, няколко пъти съм пробвала да да го взема ли, как се казва? Ами то, някакви точки се да. Да, и трябва да точно, точно. И колкото повече точки имаш, нали, толкова повече, примерно, сколър ще ти дават там да. отстъпка от такова. Първият път въобще там даже не минах, нали, като го давах още. По чертата. чертата. бях, затова и влязах в институт. А, после, нали, след една година не ми стигнаха и после реших, нали, да изчакам още малко, нали, още един семестър да прикарам подготовката и вече после влязох. Къде? В американски? Да. Е ага. Тоест ти си живяла колко време в Благоевград? 6 години. 6 години в От 2011 да. до 2017. -та. И първите две години, като си на 16, тук не беше ли малко тегавичко, така да се каже? Няма mm -hmm приятели. Ето, то аз веднага станах приятелка с две мои, съквар... не са квартиранки, са стаичките, не знам как да ги нарека. Да са квартиранки, да. да, ама от стая. С, да, да. <laughs> от стая. От стая, точно, е, нали, в общежитие. общежитие. Да, да, в е, кампуса. деца, вика, видяла си 2 и 2200. Еми, то, нащо не беше лошо, да ти кажа. А, то там е В американския кампус, да. Защото аз съм бил в общежитие, в Правец и там е друга схема, да ти кажа. Ние бяхме... В едно като апартамент, който се състои от две стаи, в малката стая има двама, господина, млади джентълмена, в голямата има трима. Uh -huh. Реално сте пет човека в един апартамент, ползвате си обща баня и туалетна. Туалетните и баните бяха на доста сериозно ниво. Ремонти, мисля, че не са правени последните 15 години, но беше интересен опирен. И само момчета в нашето общежитие е при вас. Бълежа Всичко. Възмейте. Просто Всичко. като ти обясняваш, нали като апартамент, само, че при нас апартамент как, нали, влизаш една обща врата, тук една стая, тук друга стая, по три човека в стаечката ага. и посредата е баня, туалетна и като цяло ремонта беше добър. Нямахме кухня, да, да, имахме е... обща кухня за цяла сграда. Съединитом елитно училище се води. Ими как... да, като плащаш по... толкова пари, да, нали, по по очакваш. те, там да учат. Или тези, които са по-умни, получават скоро. А ти какъв език говориш тогава всъщност? руски и нали, английски, так му проговарях леко по леко. Български, так му не. английски. Еми, okay. нали, след две години се едно, като съм го учила. Това, което и съм как учила се в Русия... Боди лангвич. Боди лангвич, да. Беше ми много странно. Аз даже си спомням, стоях примерно в стаята, отворен прозорец и чувам как долу, нали, говорят някои хора на английски и си питах моята съквартирантка, викам, ти разбираш ли те какво говорят в момента? Тя mm. вика, да, викам, леле, викам, наистина ли аз един ден ще те мога и аз така да разбирам wow. какво хората говорят на вънка, нали, на чист език. <laughs> Тя вика, естествено. И после, нали, започнах и аз. Браво, Виктория! Да, значи добре се адаптирала. Тук, кои ти бяха тези момичета, с които беше са квартиранката, приятел, приятелки ли са ти? Още? И те заминаха, за съжаление. Те и двете бяха. Всъщност и три, защото там в първите години се разминихме малко после. Поставете три от тези приятелки, Добре, дай го това. После ще... Тук съм приготвил разни игри. Чудя се как да, да разнообразим да нещата. А, okay. Но ще ти кажа, да, има време. Не сме стигнали още до Добре. там. Аз умишлено така те питах за по-ранните ти години, защото не Ничто знам почти не нищо. Да, е, това много Чува малко съм, хора. Да. Го Въпреки, че ти сигурно си разказвал в твоите видеа. Точно за това не си спомням да ли съм разказвала. Но още зато, да, тези три момичета, нали, всички бяха от Казахстан. И двете от тях си върнаха в Казахстан. Една стана, не всъщност едната от тях е в Москва в момента, е топ инфлуенсър, модел, на ГЕС yeah. амбасадор. Да. Как е... казва? Да е... Диана Ордабекова. Ди Сега ще виж. Тя е единствения. Ор? Орда ага. Тя е единствения. А... човек. О, едно цяло, едно милиона. Да. От Казахстан, който е амбасадор на ГЕС. ето е тя. Ние си пишем. <рък> Да, тя си в Москва сега и моделка. Много високо момиче беше. 178. В Москва, как е? В Москва, защото е по-удобно, нали, за работа. Аре, после ще питам сега как е живота в Москва във връзка с войната и така нататък. А с това момиче си. Бяхме Била... в една стая, да, Аха. и даже тя ни беше нещо като... Не знам дали ти забелязал такова нещо, когато има три човека, винаги един от тях е малко така по... Да. Срамежлив. Не, все а едно ми? всички базика, т.е. два човека срещу да. един и да, ние бяхме срещу, срещу нея, т.е. ние сме в много добри отношения, обаче примерно крихме дрехи, а слагахме такива игри примерно с картички, за, да, за да може тя да намери нещо, слагахме краставица в чантата, ей, все едно, не ти знам. Си, ти си била були, така да се каже. Обаче по, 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 по хубав смисъл имам предвид, че Какво нали... по-хубаво от краставица в чантата, не, разбира се. Не, просто мисъл. забавно, нали, като пранк. Да, те обикновено тия неща са смешни за едната страна. Да, на нея са, не е беше но смешно. Но човека с краставицата в чантата не му е много забавна. Ама тя, между другото, много добре ги възприемаше. Може би за това аз малко, а, малко ми се изкриви хумора заради нея, защото тя беше много над нещата. И тя като ги намираше тези краздавица, някакви неща, тя много яко реагираше. Съответно, наше ми беше нали, много готино. Примерно тя ще отиде, ще ми сложи нещо друго в моята чанта. И постоянно така само пранкове. Така че да. Ей, това е. може да си изградила като характер, всъщност, да си помогнала да стигне до това ниво. Може би, нали? може би. Ай, добре, ти как учиш и тогава? В смисъл, ти не си знаела английски, доколкото раздавам. Е, нали, след две години прекарани в институт, uh, първо са за английски язик. Аха, ти не да, си била в средно училище, т.е. в, шест... не, в... Не, на 16, 17. Не, аз завърших че буксари, средно. А, там завършвате да? на 16? А, не, аз всъщност вместо 11 класа ага. а, за 10 години ги изкараха тези 11 класа. А, ще дойде в София после? А, ако трябва да съм честно, а, тъй като, нали, 6 честна години. Тук, сме, Искаш честно да и... съм, да. да ами абсолютно. причината беше, нали, за да получа документ, за да имам нещо като план Б. Евентуално, защото до ден днешен аз имам само руско гражданство, но вече имам постоянно пребиваване в България. Тогава а, точно ми оставаха само едно-две години, след шест изкарани вече, за да получа постоянно. А постоянно се получава веднъж за пет години и нали, живееш живота. Посто... Какво значи постоянно пребиваване? Това не е гражданство. Не, право да стоиш, нали, да живееш ага. в България, каквото е да, нали, да правиш, за 5 години ти го дават. Преди бях с временно. Това всяка година ага. се подновява. Е, а, то, то, не е ли всъщност? За 5 години, който направих? Да, 2019. то А, ти 2019 си го да, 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 да. Okay. Нали, затова казвам, 2017 да. се преместих в София с Aha. цел да изчакам 2 години до 2019, да подам документите и следващите 5 години, с едно от 2019 до 2024, сега по принцип мога да правя каквото си. А, искам. защото като си в университета не се брои. Да? Брои се за половин година. Седно тези 6 години ми се брояха за 3. И още две, да станат пет и тогава получаваш... Аз да вземеш гражданство, какво трябва да стане, да научиш въпросите от Аргена. Това също, да, но първо да изчакам до 2024. -та. И след това. А ти всъщност си ли се каква е такава стъпката? Какъв е теста? Защото да, в щатите си спомням, като ходих в Нью Йорк там на, на екскурзия, имаше на едно място а, острова, който е на статуята на свободата, където mm -hmm, е. Да. Uh, едно от uh, нещата там, като забележителност беше: тъй като тогава uh, в 20 век в началото, там са стигали хората, mm -hmm. когато са идвали в Штатите, uh, проверявали са ги, правили са медицински преговори, така, uh, прегледи и така нататък. И след това, нали, са взимали гражданство, и там имаше точно такъв примерен тест, какво трябва и да. Тук има беше с доста въпроси тук. Какво представляваш? Защото това не съм се интересувала. Според мен по същия кажа. начин с каквото ни изпитваха там на Ергена, просто ти когато решаваш, нали, сядаш и се учиш направо. Според мен има и хора, които mm. те подготвят за такъв тест, като нещо като педагог, нали, някакви такива частни Другия курсове. вариант е да се омъжиш тук за българин предполагам. Според мен пак трябва да покажеш някакъв тест. Не съм сигурна, но според мен да. Според мен по всички положения езиков тест и тест за история. Добре, да ти ми звучиш като някой, който от момента в който е дошъл тук на 16 години не е имал никакви намерения да се връща в Русия. Не, не, не че съм имала, не съм имала намерение да се връщам в Русия, не съм имала намерение да живея тук. Аз мислях, че може би ще отида някъде примерно или в арабски свят в Дубай, тогава исках да получавам магистратура. Нищо общо, общо нали, с някакви там други професии. Просто някакси ме влечеше до като по-развит град. Щото е по-лъскаво, сигурно. Има не, тогава не мислях по този <laughs> начин. Просто ми харесваше, нали, че има такива, някакси, като, като Нью Йорк, примерно. Нали, mm -hmm. Такива по-височки сгради, някакси така по-динамичен mm -hmm. град, по-модерен. И според мен там наистина може много лесно да един млад човек да намери работа, защото има много възможности за, за всички. То по принцип това е по-лъскавата опаковка на Дубай, иначе за редовните, редови жители на не, да. нея е баш. Така, защото заобщо... все пак това си е арабска държава, която заедно с а, всичките си ограничения на човешките права има и друга страна, която обикновено не се показва. А ще се хвана за нещо, което каза тогава не, раз... не разсъждавах така. Да. Кога? Кога започна да, раз, разсъждаваш така? Ми според мен, откакто се преместих в София, тук малко се промениха нещата за мен, защото видях, нали, преди 2017 бях много такова едно, много наивно момиченце, вярващото на всичко, което и кажат. Няма проблем, оператора слиза под масата, всичко е точно, няма проблем. Всичко е точно, да. да. Падна батерията, нещо. Много така. Добре, говори си, да, да не ти правиш впечатление. Добре. А, да, откакто се преместих в София. А, примерно, аз не очаквах, че нали, хората могат да бъдат такива, а, даже не знам кова дума да подбера. Общо, взето да търсят, нали, да извлекат някаква полза или нещо такова. Тоест, не съм срещала подобни хора в Боговград. И тук преместих и имах нещо като, такъв като шок от, от хората. Но... Значи... Что? Каква полза да извлекат? Какво имаш предвид? Примерно, аз сега, нали, не мога да казвам конкретно, но примерно излизах с някои момичета, за които още нямах никаква представа и в последствие разбрах, че примерно те се занимават с нещо, което, нали, м не ми харесва или с което аз не бих се занимавала и така нататък. Какво, това, Еми, знам ли аз. По, а, в заплатения с жанър на любовта. Нещо ли? такова, да. Аз не знам. Имам предвид, че аз не мога да съм сигурна. Така ми казаха. Тоест, сега ще обясня нали, какво се случи, защо аз така започнах да разсъждавам, защо започнах така една да бъда нали, много внимателна. А, буквално две седмици след като се преместих, нали, аз на 10 октомври се нанесох в апартамента в София. На 29 и срещнах човека, с който изкарах в последствие 4 години връзка. Ага. И той ми казваше, нали, за всички, които имаше, нали, около мен, нали, с този, примерно, не е хубаво да общуваш, защото, еди, какво си, с този, окей, с този, не. И той доста ме така, даже бих казала, понаплаши и ме направи по-така като таралеш нещо от сорта, нали, за да внимава много, нали, така да се защитава. Той да не е бил и той в тези среди, че знае кой с кого, ами, за какви пари така. Примерно, нали, той имаше приятели, които сами пробваха, така да си кажем, нали, услугите на тези, с които аз съм общувал. Нещо такова. Сещаш ли? И добре, и ти от тогава какво реши, че всъщност трябва да изкарваш достатъчно пари, за да не ти се налага да ставаш като тях? Нещо такова, да. Тоест, да съм абсолютно нали, независима, за да знам, че примерно аз не трябва да ходя по масите, нали, да се усмихвам на хората, за да ми платят коктейл или нещо, а за да мога аз да решавам кога и с кого ще говоря. Ама в същото време, пък е добре да си искаш и подаръци. Това не е противоречиво. Подаръци мога едно, да искам от хора, които примерно са вече, нали, за мен като близки. Тоест, примерно, ако в, в една връзка съм, що да не искам? Особено след време. Или ако ме попитат. Добре. Аз след малко ще обърна темата за мъжете конкретно, mm -hmm. защото все пак а, показа сериозни качества по тази линия в, а, в предаването. ще ми обясниш после какво имаш предвид за Добре. сериозни качества. А, обаче преди това, чакай, нещо друго ще я да те питам. Е, забравих. А, да, за това си го разказвал 100% много пъти, ама от кога си инфуенсър, всъщност? 2018-та. А, една година преди да дойдеш в София, т.е. Не, обратно, 2017, след. Да. след. Дойдох в София, първо... А... Излиза с, момич, с леките момичета, да. каза, не, не, тук не стават нещата, трябва да изкарвам повече пари, какъв е най-лесният начин. Инфуенсът. Не, не беше така. Чакай да ти разкажа. Аз започнах да работя в една агенция при един французин. Той искаше тогава да помага, с едно на момичета, примерно да взема агенция... А, както сега, сигурно си виждал, нали, там взимат момичите, се едно казват, ние ви представляваме, нали, ние ще ви търсим работа, mm -hmm. нещо такова. Той искаше това да прави. Мен музей като менеджер. Аз бях а менеджер това. в тази агенция и аз трябваше да търся момичета и седно да им търся работа. Обаче аз викам, няма проблем. Викам, но тези момичета не знаят как да рекламират тези неща. Аз, примерно, нали, учил съм маркетинг, някак си имам поглед към нещата, защото следи руския пазар, така да се каже. Викам, по-добре аз да направя нещо като школа за тях, нали, да ги науча. И започнахме да работим върху нали, нещо като школа за тях, да ги обучаваме и така нататък. И в последствие аз викам, добре, защо аз а, uh, харча от моето време нали, и се опитвам да науча 20 момичета там или в последствие, no, който да, е, вместо да го направя нали, върху себе си. Защо? Аз помагам на някои други хора да се развиват, вместо да помогам на себе си. Припожен, че аз имам всичките знания, за да го направя. Викам, добре, дай да пробвам. И аз започнах просто нали, с Инстаграм. От нула. От нула, да. Съвсем-съвсем от нула. Тогава, нали, 2018 година още беше позволен мас Аха, това, това ти беше стратегията. Да, от 0 до 20 хиляди за 4 месеца с това. Но следваше яко хората и след това. Програмката ги да. програмката аха, го правеше. Аха. Да. И... <laughs> <laughs> и до 20 хиляди стигнах, нали, защото тогава хора още не разбираха нали, какво се случва, и че това се случва от програмата. Да. После получих нали, доста неодобрения също за това, че съм го ползвал този метод, но той не беше забранен. Аз го ползвах точно 4 да, месеца е, нещо такова. После го спряха. Нали? Беше официално забранен. И, и тогава. Да, к... Точно когато имаш вече 20 000, на теб те гледат съвсем с други очи. А... Аз започна да получавам много предложения за компании по барта. Мога да кажа, между другото, тъй като ние на обстоятелствата, имах и аз доста контакти с инфлуенсъри. И да, когато сме имали някакви запитвания се е от различни бизнеси. Сме имали случай, в който ти ни пращаше презентация на, на твоите социални мрежи. Медиакит. Да, и да, Медиакит. И всъщност си личи, че действително за разлика от много други хора, с които сме общували, твоето е доста така изпипано, направено, подредено, а, с статистики, mm -hmm. много така професионално. А, така че според мен това е наистина поздравление за това. А, и то си е професия, нали, колкото и хората да, mm -hmm. да са сложили някаква негативна конотация на тая дума, но вече си е професия и по принцип за бизнесите е много важно да знаят, че да работят с някого, на когато могат да разчитат, защото нали? много често не се спазват срокове, някой казва, че ще направи нещо, пък после не го прави, пък от страна на бизнеса, в крайна сметка това е важно, защото се гонят разни срокове и така, така, че това отношение е действително сериозно си приемаш. Да, нещата. аз наистина го разбирам за е на... себе си като да. професия. Това е нещо, което нали, било някога хоби, но вече не. Обаче си била и модел, разбрах. Кога си била? А, модел? Ами, точно преди да се премести в София, това лято, след като завърших университета и преди нали, да се нанеса в София. Нали, едно аз получих диплома, казах на родители, ето, нали, Имам си образование, мога ли да пробвам да отида а, някъде по контракт да работя? И тогава една английска агенция се свърза с мен и предложиха четири варианта. Беше нещо Тайланд. А... Чакай само, преди да продължиш, чакай да пусна това видео. Пусни. А, ага, точно за това сигурно е. Винаги ми е било интересно, нали, моделство. И отивам аз по контракт да работя в Индонезия. Като модел, Индонезия. Да. И изкарах там два месеца да. и избягах. Как така <съкът> Наложиме се <съкът> да избягах от там. Защо? Да защото стана опасно. Имаше човек, който, нали, дойдох там, той вика, аз съм те избрал за себе си. Не си мисли, че си тук за работа. <съкът> И го моля. Човек, аз не съм тук за тебе, аз не съм тук за работа. Ако не те устройва, самолет, моля, дайте чао. И той вика ми, така е било, но, но аз виждам, че ти не си така като останалите. Не съм добре, ако искаш, аз ще си остана да работя, yeah. да свърша моята си която аз съм си домислял. Но ще свърши сме приятели. Торито добре, имаме стел. И ме остави на мира. В момента има дете от другото момиче, което беше в агенция наша. А, така. Аз имам цяло видео в YouTube на тази тема. Така ли? <гум> Ква... коя е агенцията? Мапа Модел Менеджмент беше агенцията, която ме изпрати там, а Приемащата агенция, ли? тази мапа е английска агенция, Аха. а тази, която ме приемаше, май се казваше Дейзи нещо там, като името на жената на един от дружниците. Сега сигурно вече не съществува, защото нямаше смисъл вече. Добре, да, ама има някои неща, които каза, че като си отишла, някой ти е казал, ти ще си останеш за мен нещо. Все едно, аз, нали, ти си тук, защото ти ми хареса да. и аз, нали, съм ти платил билети, не за да идваш тук да работиш, а да се запознаем в последствие, нали, да сме гаджета. Ами, какво стана? през тия два месеца, защото ако ти го е казал в началото. Да, и ми аз, както казах на него, нали, аз викам човек, нали, аз не идвам с такива намерения, викам, аз съм супер наивно наивна момиче, викам, сега наистина идвам с цел да работя, защото това ми е като една ни мечта. Викам, дай да пробвам да работя, викам, ако не ти хареса, пък добре, няма проблем, викам, заминавам, защото с тебе не искам. Викам, не това ми е целта. Той е един индонезиец, нали... Не беше готин. Не, не беше готин и не, не ми беше цел. Аз наистина не мога, примерно, като не го чувствам, не мога и да целуна един човек, наистина. То, то се пролеча, нали, че аз направо се дърпам. И, и, той каза, добре, вика, всъщност, нали, аз докато те чаках, защото аз чаках виза заради Рамадан, Рамазан, целия юни, аз не можах да отида там заради това, че нямах виза. И той вече се сдушил с едно друго момиче, от което точно има дете, вече. И той вика, няма проблем. Нали, това ми беше като първоначална идея, защото ти повече ме е с кефи. И вика, но аз вече съм си намерил гаченца, така че стой си работи. Ама това ли ти е първи ангажимент като модел и единствен? Това беше един такъв, който да е сериозен, защото примерно всеки разбира думата моделство по своя си начин. Аз имах някакви такива тук, фотосейси, ходила съм в Германия на един конкурс, такъв беше World Model Management, нещо там, даже ако го чукнеш, сигурно ще ми намериш снимките също. Model Management И трябва да напишеш нещо като ивент. Event. Да. Ако ти напише твоето име, няма да стане. Ивент Model Management. Не, сега не знам дали ще намериш. Трябваше, ако бях ти казала предварително, значи това нещо се провеждаше в Германия, нещо беше като... Не, така няма да излезе. Да. Добре, сел. Да, а, нали? Има, имах някакви такива, които да не са... М ако искаш, напиши Виктория Капитана Model Management. Да, да видим това коя година е? 14-та, може би. 14-та? Да. Защото... на колко си била no, колко бях. Аз не съм ходила, между другото, в Германия. Сама ходила съм с мама. Ето, тук има някакъв Някакви снимки, да. Топ модел. Топ модел беге това е друг сайт. А то беше друг един. Ето, модел менеджмент с червеното. Това? Да. Фа, Ето, на... Да. Много фотошоп. Да, малко Не съм го правила аз този фотошоп. фотографката го правила този фотошоп. И общо, да, имах такива, нали, но това с Индонезия беше, беше нещо като така една по-сериозна стъпка, която, както си разбрал, не беше много успешна и аз си и отказах. Като се върна и прекрати. Да, защото всъщност и успях, нали, да поработя там Откакто слязох от самолета, ме закараха в къщи. 5 часа не можах да спа заради нали, това jet lag. После ме събудиха в 7 часа. Казаха, че в 8 часа ще дойде кола. Джакарта е един огромен град и с много трафици. Към 10 часа сме стигнали на работа. Аз не съм спала, нали, 32 градуса влажно, душно, задушно. И те викат, днеска имаме да снимаме 100 аутфита. 100. Да, аз съм чувал, че всъщност работата на моделите бая е баят, изморително да, отиваш цял ден, буквално от сутрин до вечер или там в определени часове и то обикновено са най-кофти часове. Отвратително беше, наистина. Аз тогава викам, леле, това ако трябва да се случва всеки ден, много. така викам, аз няма да мога да издържа и те хранят с някакви пълни буклуци, с извинения, с много люта храна, нали, <laughs> защото там всичко ако не мине, ако не е люто, ще се отровиш. И аз викам, не. Викам, това не е този живот, който съм го виждала, нали, по клепчетата там. Yeah, Тя по-добре да стана един полезен блогър. Да. А, а добре, не, защо чакай, блогър, чакай, ве, чакай, човек? чакай. Те знаеш какво тогава казаха? 2017 -то година. Те викат, имаш ли Инстаграм? Викам и имам. Там имах тогава 3000 последователи в такъв mm. мой личен профил. Те викат, еми ми жалко, защото вече тук се гледа, ако има повече последователи. Ако имаш повече последователи, имаш по-големи шансове да те вземат за по-хубава работа, свързан с моделство. Бе, okay. свет ми светна лампичката, викам, чакай малко, то не е задължително да си красива и висока, трябва да имаш последователи, бе. И оттам викаш напред. И си. да, и си връщам викам, това е знак от Господа, че трябва да започна да трупам последователи. Викам, това е, това е. Виктория, мисля да отворя темата за мъжете и за ергена и навлизаме в дълбоки води. Айде, давай. Нали, да, да, започнахме много добре. Аз сега е на тежка така малко да те поотпусна и да си мислиш, че тук всичко е наред. е неприятно. Не, няма как, няма как. Просто. А дет си вика, навлече гнева на България и сега ми е интересно как ще коментираш част от ситуацията. Хайде, ще ги коментирам. Да започнем с твоето влизане в Ергена. Оф. Къде беше? Не, това не е. Ей, така, уж като подготвя нещо и накрая. Къде е епизодите. 25-ти сега Не, отвареш. Чакай. На 25-ти може да е, защото там показваха визитките. Не съм го тук. Да не би да е това. Да, а, да. Ето, да. Ето. И извука. Казвам се Виктория Капитонова. Аз съм на 27 години. Аз съм тук за невероятни емоции и да срещна любовта. Здравей! Привет! Привет! Да. Аз съм Виктор. А я Виктория. Виктория. Да, очень приятно, приятно ми. Мъче е. приятно. Извинявай много. <laughs> говориш прекрасно, обаче, аз грам не разбирам. Но да как, първо <laughs> Я думала да говориш по-руски. Uh... Да не говориш въобще? Не. Готен килим, между другото, чак сега забелязвам, че сте били на вълшебното килим, че там е била среща. Турската се. Добре, ще го се. А, говориш български? Да, не, олекна ми, наистина. Наистина, да ми е невъзможно. Изглеждаш слепително, Вики. И ти? Имаш прекрасно име. И ти? Знаеш ли какво означават нашите имена? Победа. Мислиш ли, че аз имам шанс? Да, победа. Не мога да ти кажа ще това. От сега е. не те познавам. Не познавам никой от вас. Надявам. Ма веднага от първата секунда влизаш директно. Мислиш че имам шанс? Да ми победа. да, заради имената. Викам, сега ще да. го избазикам и той беше виж как ли си го отхвърли. да, да. Ама а той виж, сам каза прекрасно има, викам и твое. И викам, е, сега е момента да му кажа, да. че Виктор, нали, Виктор и Виктор означава победа. А да, да се върнем само за, на първата част. Влизам в предаването за невероятните емоции и любовта. Mm -hmm. Що лъжеш? И какво да кажа? <съща> Еми, влизам за нови последователи и дете се вика и те да го бизнес и нямаше да го Добре, защо влезе в предаването? И по очевидни причини. Кои са те? Виж, аз примерно като бях на мастер шеф, видях ползата от uh, моето участие там веднага. Влязах ага. с 50 хиляди, излязах с 85. Викам, тук ще стане същото. От 50 на 85 от мастер Да. И то дец вика, не, там не съм гледал нищо, наистина не знам, не, си та, там... В това предаване. Не, там също имаше излагацийки, то Обаче, при мен не може. Виктория, аз си имам информация, че ти си влязла и си имала гадже още в предаването. Всички така мислят. Да. Да, не мога да разбера защо. Може би, защото е вярно. <laughs> как ще го провериш? <laughs> Чакам да кажеш. И ми не, не е било така. А вярвам ли е, че като си а, като сте се върнали на летището, директно приятелят и те взе от летището да. още. Още от летището. Още от летището. Значи, виж, се ли информацията. Еми, не. Това, че сме били заедно, не е вярно. Всъщност, нали, ние се разделихме по една причина, която той реши, когато ме посрещна. Какво? Чакай, какво? Имаше причина. Да се разделим? Да се разделим, да. Аз имах, примерно, да кажем, някакво условие. И той не искаше Rolex. да го изпълни. Не. Няма ролик сега. Апартамент. Не, няма да ти кажа какво е било. А, да, имаше нали, условия от моя страна, защото примерно то не е така просто, нали? О, аз искам. Не. Примерно, окей, нали ти, ако не искаш това да го направиш, тогава направи това. Аз така му казах. Защото, нали, имаше там някакви работи. Лични. И той каза не. И после аз като заминах, той разбра, че всъщност не си играя. И го направил. И ме посрещна с това, което нали аз исках. Аха, значи, или направи това, или... Опитвам се да. Да, и аз му поставих да нещо е като да ултиматум. Е било... Нещо като ултиматум му поставих. Не е женен. А, Не, той не е женен. Добре. Не, Какво, е аз да го карам да се значи, развежда ли? Аз когато Ай. имах съмнение за него, дали е женен или не, аз му казах човек, викам, ако е така, викам, аз не искам да развалям семейства. Наистина. Викам това, ако някой го направи на мен, примерно след години, Ама... защо да си влушавам кармата от сега? Викам, ако е така, викам, по-добре от началото да се разделим. Той вика, не, е, докараме документи и ми доказа, че не е оженен. А ти си искам. Извинявайте, на вас не може да се вярва на мъжете. <сък> И по-добре така, отколкото да. в последствие да, да разбираш а, и, да. И, да ти, и да ти боли. Добре, чакай сега да видя, че съм разбрал правилно. Значи преди да заминеш в Ергена, си му поставила условия, той не го е изпълнил и ти си влязла и затова смяташ, че сте били разделени. Но въпреки това, като свършва преданието, той те посреща. И ми той, той винаги и ще ме посреща. Издобряват. Той винаги ще ме посреща. Винаги имам предвид и да, ама, да съм и да съм омъжена ама, за друг, да. и да имам деца от друг, той винаги ще ме посреща, защото той не е просто приятел. Той вече като част от е. моето семейство да. Убер. Убер. <laughs> <laughs> много яко. <laughs> не, не, има предвид, че каквото да се случи помежду ни, нали? Аз мога да разчитам винаги на този човек, и той може да разчита на мен. А сдобрихте ли се летището да, нали? Така го разбрах. Веднага ли? Да. Не, всъщност имахме още много въпроси, които нали трябва да разрешим. А, сега сте заедно пак. Аз не го коментирам това вече. Аз питам. Ами аз няма да ти кажа. Значи да. А може и да не. А може би да. А може и да. Готвим какво? Да, нали? Важно е хората да са щастливи. Да. С други думи, Виктора нямал никакъв шанс още от първата секунда на... Що да не? Аз нямаше как да знае, примерно, млад До... човек дали да, да, да направи това, което аз исках или не. И влязох с абсолютно чисти намерения, но... но... Чакай само. Малко. Да, кажи ти. А що ме било така, той е дошъл в колата директно да не, изва... не извадиме, да не е пръстен. А, имаш пръстен на този пръст, безименния. Не той е друга ръка. е предложил май. брак. Не, не ми е предложил брак. Аз съм като Венета Райкова в горещо. Аз между другата имам втори, сега, ако бях... А, може би е дал нещо, защото още щом в колата си го разбрава ти е дал нещо. Може ли? И не е било много голямо. Що, бък да не е Еми, било щото... много голямо? Как... Да, знаеш колко забавно, като знам какво е било и ти предлагаш да го гледаеш. Да, не, ти е дал криптовалути, такава флашка. Да, да, профеа, да, с да, с точно това беше. Аз ако бях на тебе такива неща, щях да искам. Това ми добре аз... кажи. Ето, дай ми идеи. Ами да, бъди Крипто? модерна. Да, ама искай хардуерен портфел. Така, да, да не е виртуален. А, не, това е, това е опасно, защото ако той ти даде хардуерния портфел, може да има частния ключ, темек, паролата за него и после може в един момент да, да си ми ги... дърпне, да ми да, да Така взем. че по-добре искай да ти ги преведе. Как трябва? Да, да ми ги преведе. на М моя. Да. На твое. Ти на си купуваш каун. собствен личен, ще ти обясня. После добре, супер. как ами да ето, нещата. Модерни съвети от ами да. да. Те... Добре, значи продължаваме Сергена на Виктория, защото ти твърдиш, че си била 4 години с твоя приятел, който там от София, Богоевград така нататък. Не, не, Обаче... град. То Там заради всички тези жълти медии се объркаха двама човека в един, застанаха. Обаче директно мога да ти кажа по мое лични наблюдение, че ти си освоила така доста интересни подходи за манипулация на мъжете и а, така със сигурност манипулация, да. За. Абе, аз казах тук в един подкаст с Розмари, докато бяхме, че си лечи, че си някак си плеер го раздаваш. Нали, знаеш какво означава това? Играч. Д къде научи тия неща? Не знам. Явно бяха как дълбоко, не дълбоко вътре. Не, чела си била съм... с приятеля ти да. по него си има но... и други приятели. Не, абсурд. Не, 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 не. Книги, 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 Аз... А, книги. Да, един курс карах такъв. При Наталя Кобилкина. Не, при една руска психоложка. Не, Наталя, но нещо подобно. Имам И... книга все още, даже тази книга трябва да я прочета отново. Кое е най-ценното нещо, което научи от този курс? При носа, ако трябва да дадеш съвет на някои млади момичета. Да, ще как кажа. Да. Да. А, да... Нали, да... Това трябва да се получава естествено. А, общо взето трябва Малко нещо като да се дърпаш от мъжа, но не да го правиш нарочно, а твой живот трябва да бъде до такава степен интересен, че наистина да нямаш много време за него. И, нали, и той да го заслужи това време и да види, че всъщност ти си много добре и без него. И тогава, когато ти си интересна за един мъж, тогава нали, той да готов да прави всичко. А? Да не си като блага през цялото да, време. Не, Блага е страхотен човек. Просто по отношение към Виктор, нали, а точно тази психошката, а, на която съм чела книга, тя дели жените на три типа. Жени плюс, жени минус, жени нула. Жени плюс се държат по начин, по който аз се питвам да държа. А, жените минус са едни такива, които аз не искам нищо от мъжа. Аз всичко сама ще направя. Въобще ти ще ми служаш ти. А нули казва точно това, нали, аз ще направя всичко за тебе, само избери мен, аз съм готова тук да легна под тебе, нали, каквото и да кажеш, моля те се, само ме обичай. Нали, е, това е разликата. А плюс, те казват, примерно, аз, нали, аз мога и с тебе, мога и без тебе, ще ми е страхотно с тебе, но и страхотно ми е без тебе, нали, ако искаш да направим нещо яко готино, айде да сме заедно, а ако не, няма проблем, аз имам още много желаеш. Постоянно да ги държиш напрежение, да, да ги караш да се доказват, така да се кажа. Ми Нещо такова, но не да е неприятно, нали, това, примерно, в началото е окей. Сама да не го търсиш, нали, примерно, особено с думи, примерно, като Здравей, как си. Добре, да, ама в крайна сметка, то от книгите, теорията винаги е едно. нали? То това е като да, да чета как да се играе баскетбол. След това Практикува трябва да тренирам. Практикувала съм точно на, на, мо, къде, на моя къде човек. Точно А, на с твоя него, човек. Да, точно а с, ти, с него. Ти, ти си го правила лут. Не, че съм го правила лут, но нали ти казвам, премествам се в София, след две седмици срещам него и си викам, леле, викам сега даже не успях да поживея тук. Викам, нищо ни видях. Ама. И първо ни го възпрех въобще сериозно. И започнах буквално по книга. Викам, добре, сега той ми се обажда. Викам, да дигам ли, да не дигам? Ай, нямам да дигам сега, да, да помисля. После, примерно, два дни не му вдигам телефон. Той е поудява, вика, какво става? Аз му пращам крило на самолета, викам, викам пътувам. Той вече веднага мисля, че някой вече ме е наел, аз пътувам някъде, нали, Опа. с самолет, да. Вик, отказва се от мен. После обаче той вика, чакай малко, нали, ме е интересно, защото то в интереса при него направо кипи вече. Той вика как така, аз не съм имал една жена в живота си, която да се дърпа от мен. А той е готин, имам предвид, наистина е готин. Всичко тяло, лице, което кое кое има. Добре са нещата. Много добре, направо даже не знам как бел сам. Просто изваях късмет. А чакай малко, само. Това е същия човек с летището. Да. Или? А, същия, okay. същия, да. До ден днешен все, все, все такъв готин. Okay. А, и да, и, и на него практикува буквално по книга. Именно, добре, де, то това практикуваш не повече от една-две седмици. Моля, четири месеца съм го практикувала. Четири месеца, Четири месеца, да. Без да го цункаш даже. Да. Верно? Да. Не ти вярвам. Искаш ли да го докарам, той да ти го каже? Или да му се обадим? Да, да му се обадим. <соя> <соя> Няма да го правим. Но е така, <соя> но е така наистина. Ако, ако случайно някъде ще се засечеме, аз ще ти поканя на маса и той ще ти разкажа от Давай. неговите думи, нали, тази Значи, с други думи, твоя този талант за да манипулираш мъжете, който видимо си усвоила и да ги караш, деци вика да те искат повече от 20 други момичета mm -hmm. или 19, защото ти Александра беше в предаването, а, си го развива си тези умения само с тия 4 месеца. Така, да, не си ли и флиртува и, пос... и друг път mm -hmm. някъде, като излезеш сама. Не, ни, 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 не съм. То някак си... Не ми и не ми да обръща толкова много внимание. Всички мислят, че аз съм залята с предложения и така нататък. Абсурд въобще не. Даже не знам защо. <laughs> не знам защо. <laughs> не може би защото съм казала някакви думи там по телевизия. Добре. ми сега съм ти приготвил още няколко откъщита. Включително Айде. и с а, твоята приятелка Александра, която споменах преди малко. Само момент чакай да не объркам, че... План. План Ураган. А така, работата в Индонезия, визитката, минахме. А, ето тук има някакъв скандал с Александра. Я да видим какво е това. Това е за край, не е край. А, да, само като въвеждащо изречение, всъщност, нали, цялата тая стратегия и тия умения, които си освоила, когато обаче има някой друг, на който виж, че обръщат повече внимание, тогава се пречупва и се получава това. Защото в реалния живот такова не се е случвало. Извинявай. Загуби, загуби, играта с други думи. Играчът да. Играча загуби играта. Да. Нека да видим какво става да видим. Преди това, Джин, искаш ли да ти предложим? А, не. Че не се Въпроса какво не, стане. не беше за карти изобщо. Аз просто си прави изводи. Не, ти не си правиш изводи, а правиш интриги. Не, аз не правя интриги. Когато Триги. не правиш интриги, идваш в очите човек и му казваш въпрос. човек тук, който прави интриги. Виждам. Угараме ми. Виждам. Ти си първият човек. Виждам. И какво ще видиш? днеска ми направи впечатление, че Капитона се озлобява, когато не е номер едно. Ти май наистина не виждаш. Освен, че имаш проблеми с мозъка, имаш проблеми с очите. Аз съм толкова щастлива, че го видях с очите си. Защото сега вече от тук нататък ще имам позиция и мнение на 100%. Защото до сега се търса доброто. Този път няма да го търса доброто, защото тя показа, на мен ми показа, което за мен е най-важното. С тя какво направи. Тя не получи роза, когато искаше да получи роза. И... изясня. Тя изясня. И оттам нататък е реакцията. И тя показа сама. Ай, стига толкова. Озлобява ли се Виктория, като види, че не е номер едно, като не се почувства? Не, да ти кажа честно, а... Беше се тая, наистина. И да ме изхвърлят на втория ден. Не, не беше е така, безразлично. Сега. Безразлично ми беше, не, наистина, имам предвид за Виктор Дей, нали? Не за такова, нали? За... Там беше друг интерес при мен. Беше при мен, нали, спортивен интерес. Нещо като, нали, за да стигна до първо място. Но. Не, че той обръща внимание на Александри. И то беше ясно. Това даже не знам дали идваше от него или всъщност... Имаше огромен екип зад него, който вижда как е, кой ще реагира. Тук сега не, не е така. Сад тук казваш, че той пък е някаква тотална марионетка и му казват в слушалката на кого да симпатизира и кого не. Ми, аз не съм не е го казала. Коректно. Не е коректно. Не е коректно. Аз от вас и, не съм знаете, го какво? казала. Издава, че още си наранена. Аз като един виден психолог. От наранено от. Аз съм победител. Mm -hmm. <съква> Наранено от какво? Не, Загуби играта, преди малко стана ясно. Ти сама каза, че не се интересуваш от Виктор, нали така? Да. <съква> а за тебе беше по-важно да, да покажеш, че си Номер едно. повече от Александра по някакъв начин. Вие имахте там някъв, ня, някакъв конфликт, а, който при тебе беше личен. Какъв? И беше някакво его такова цяло. Какъв това конфликт? А, ми, ти не помниш конфликт, за кой ще бъде по-желан? Не, е... това е генерално. На мястото на Александра тър. можеше да си окаже, нали, всеки един човек там. Просто тя, нали, застана срещу мен, и започна. Ама другите ни го правят, и я аз ни го правя. А, с провокациите. Ти още там застанахте на един стъпала, сещаш, се дете си да, да. и ти така тънко пак. Мислиш година? ли, че аз съм е, искала този разговор? Нямам представа. Не си спомням как се стигна до този разговор, но си спомням, че каза, че тя ти е най-голямата конкуренция, дори там в синхроните, след това спомена това нещо. Но още нещо преди малко, което чухме, нали, което докато гледахме видеото, каза, това е така. Че ти в, в, в видеото каза, аз съм последният човек, който прави интриги в. Да. И ти каза, това е така. Да. Защо смяташ така? Ама добре, че ти, как... за... ти развъртя. Какво? Овията, момичета там ги ползваше за... Моля! Айде сега. Да ти давам ли примери? Да. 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 Айде да спорим. Айде. Айде. Вечерта в която а, искаше там да зададеш един въпрос на Виктор пред Александра. Да. Преди това... Да. Провокирай Деница. Да... Ти си беше направила за различните хора, някакви неща. тази ще я е жегна тук, тази ще я е жегна тук, тази ще я е жегна тук, Примерно с деница за възрастта. И а, започваме отдалече, нали? А Дениц, аз имам един въпрос към теб. <laughs> да. А, ти била ли си някога с по-големи по мъже? А, по-големи. Да, почваш отдалече. Да. Аз по-млади. И тя вече се усети, нали, на къде отиват нещата. И следващия въпрос беше а, да. не мислиш, че възрастта ви е прекалено голяма. Да, и? И сега защо се правиш? Не бе, не, имам предвид как съм изнипонирала ние срещу Александра тогава. Не, то, това беше... Някакъв опит за злепоставяне пред останалите на определени хора, по да аз, опиташ аз да, да ги злеп... жегнеш по някакъв начин. Аз да злепоставя се едно деница. Ако ти си играча в играта, да. трябва да покажеш надмощи над останалите играчи. Небе. Не, идеята не ми беше, беше наистина да чуя кой какво ще отговоря на, на ли, тези въпроси, които ми били интересни. И аз като един човек, който знае какво ще влезе в ефир, какво няма да влезе в ефир, имам предвид от усещане. Не, знаеш. Няма как да знаеш, от усещане, не, нали? А, да. Просто ти обяснявам. Значи сядаме ние там на този коктейл. Минават 4 часа. Ако аз не ни седна ни ни, ни, да ни започна да водя някакъв разговор, няма да видиш той е коктейл, защото няма да има какво да се включи. Какво ще включиш като говорим за а, зодиите, те ни забраниха да говорим за зодиите на трети ден, защото нямаше други теми за разговор вече. И ни нямаме допер, нали, не допер, достъп до никакви новини. Ние обсъдихме всичко. И аз започвам да измислям брутални неща. Аз бях. Аз се готвих за всеки коктейл. Наистина се да, готвих, сядах и си, си мислех за какво ще говорим днес. И всеки ден, аз, а, когато ходихме нали, на коктейл, той не беше всеки ден, всеки път, по едно време, аз чаках този момент, нали, за да започна тази тема, за да има нещо като тема на вечерта, за да може да е интересно. Аз умирах от скука. Затова и пих. Дайте джин! Не, не, давайте. <сíns> а... <сíns> аз карам. А, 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 да, така, чакай. Добре. Каза, имам усещане какво ще излучат в предаването. А имаше ли усещане на фона на това как се развиват събитията, какво ще си мислят зрителите, докато беше там в предаването? Имаше ли усещане... Да смазах и тая Александра, сега всички ще са на моя страна. Точно всички... така, точно така. Аз за това така се държах, викам сега. Да, те защото... ще видят, нали? Те ще видят това, което тя направи. Те ще видят колко тя ни прави. И ще викат, браво, Виктория, ти, нали, а, си разоблачи, не знам си какво. И в крайна сметка, какво виждаме ние? Че моите, нали, всички обвинения и моите всички нападения Чакай, на празно място. Ще те спора, за да не кажеш някой глупост сега. Каква? Не дай да казваш, че от предаването така са ги подредили нещата. Няма да стигнеш до там. Ти сам го каза, а даже не ми се наложи да го казвам. Смяташ, че от предаването са те пред... са манипулирали това, което се е случило и затова един вид а, зрителите имат негативни... Според последия. мен да, до някаква степен е така. Защото не, ако... Не, не, права. не съм права. Не. Защо? Аз съм бил в реалити предаване. Ама не, не в нашото. Да, но знам и съм... Бил съм три месеца и, и то в а, предаване, в което се излъчвали много повече от това, което... Точно да. при нас Айде, това добре, е проблем. Да. При нас това е проблем, че Обаче, ако беше излъчвал... Кой всичко, винаги твърди това? Кой? Кой? Че кое? са манипулирали. Хората, към които има най-много неодобрение. Това винаги те твърдят, че... Са... са монтирали неправилно нещата. Добре, не можеш ли, да си дадеш сметка, че може би пък ти да не си поступила правилно. А, аз какво направих? С бански ли е това? Това започна не, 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 от моя въобще, страна. то не, е. според мен, нали, тези а, а реакции, аз ще питам, как се отразяват, но те са плотна някакво наслагване от такива неща, и то по-скоро е дори в тези синхрони, които да. си имала, не толкова в. А, айде и това, нали, си имаш там с бански, с заливането и така нататък, uh -huh. но. А, като се види вече след това, като останеш сама пред камерата и как не просто не съжаляваш, ами се нахъсваш още повече и това ги дразни допълнително хора. Да, ама какво да кажа се едно, като вече съм го направила, аз не мога да кажа и лели, нали, нещо такова. Аз едно си влязох в, нали, моя си образ, който от самото начало там, нали, по едно време разбрах, че това ще ми е образ и викам, ще го карам така вече. Няма смисъл да давам назад. Да, да, да. Няма, няма смисъл. Аз те, аз те питам, нали сега, дали по някакъв по-различен начин гледаш на нещата? Сега, за, да, да, сега, да, сега, примерно, как да ти обясня там, когато си стоиш, когато малко си така уязвен и си уморен и си пьян, и всичко и си готов да кажеш всичко, само и само да, да се отървеш от този синхрон. Тези синхрони, които някой от тях, които виждаш, са записани в... 4-5 часа през нощта. 4-5? Еми, то като сте пили до 3. Да, да, да. Като сме пили, като сме били на церемония до 3, нали те са записани в 5 часа и ти просто искаш да легнеш. И на теб ти, сета, теб ти задават някакъв въпрос и ти викаш, какво да кажа? Добре да кажи примерно защо, защо направи как си. Викам, не знам, не помня. Еми, добре, но нали го направя? Викам, да, направи го. И после, добре, обясни, защо? Викам хора, викам, спиме се вече, не моя. Викат, де не виждам? Кажете ми, какво да кажа и ме пуснете вече. И не, че ти слагат думите в устата, обаче си по такъв начин, нали? Така ти задават въпроси, за да извлекат от тебе това, което трябва да е там. Те са подготвени. Да, да, разбирам, все пак, на, на, това има работата, нали, на редакторите да следят какво се случва и да си изградят някаква линия. Нормални но, неща. Но, но, тя се гради на базата на това, което някой е направил, нали? Не може да му вкараш нито. Да, обаче, мисусата. примерно, а, нали, аз наистина нямам право да коментирам нещата, които да. не са били излечени, но защото аз знам какво не е излечено и затова прави такъв извод. Добре, аз за, ето за, мани, за манипулациите според мен. Освен мъжете, манипулираше много добре и голяма част от жените. Някои от тях даже не се усетиха. И давам ти пример. пример да. Още в началото на предаването, как, докато бяхте двайсетина, да. предполагам си имала някакъв план в главата, как да направиш впечатление още от първите дни. Може би си имала такъв план и според мен много успешно го направи, за да, Че ги за да не си в като тия нули, ага. нали, да, да. да се предлагат. Ти водеше другите. Аз да ви помогна, ето това момиче много те харесва ай че ще отделиш ли малко време за нея. Така, бля, бла бла Сега никой няма да повярва, но наистина го правих, защото ми е било скучно. Не, че беше план или стратегия и част от нея, просто за да не стоя на едно място, защото ако стоя на едно място, аз ще заспа. И аз съм такъв човек, който не обича празни разговори, аз обичам някакви смислени разговори. И примерно по едно време ти се изчерпваш, и аз искам, примерно, да стана нещо, да ходя, да, да таковам, нали? Искам там нещо да се случва, да. телефон да взема. Примерно, аз, нали, като съм някъде и като ми става скучно, взимам се телефон, почвам да цъкам телефона. Там телефона няма. Аз какво да направя? Викам, айде, сега ще те заведа тебе. Викам, поне една разходка да направя. Поне да е смислена разходка, защото ако стана и се тръгна, мен веднага ще ме върнат на място, ще кажат Ама... пред камери. Чувстваш ли се като човек, който е местил, така да се каже, фигурите по шахматната дъска? според мен, в началото беше все тази, все тая какво правя аз, защото нямаше някакъв голям импакт на цялата картинка. Сега виждам, че някой нали, е притеснен примерно за да отиде. Ме се тая, аз отивам, въобще ме пука. А, отивам, казвам, не ме харесваш, ай, чао, харесваш ме, айде да пробваме нещо. Нали, по този начин. Другите пък се притесняват, нали, примерно там Елвира беше по-притеснена. Да. И аз исках наистина просто даже да тя да има тази възможност, нали, поне да пробва да поговори с човека. И тя излезе от предаването много, много по-силен човек. Нали, аз сега не казвам заради мен, а просто заради самото предаване. И аз съм много щастлива, че нали, има много момичета, които излякоха ползи личностни за себе си. А, добре, да, ще пусна това пак нещо, което предизвика някакви вълни от възмущения в социалните мрежи да го коментираш. Иска да бъде се свикнала да получаваш всичко на готово. Да. Не знам. Защо? Не, не знаеш. А, казват, не знам дали в България има такъв израз, но наглост е второто щастие. Понякога трябва да си по-нахален, по-нагъл, трябва нали, да, да си по-така, дори когато си За да постигнеш целите си. Uh -huh. Да бъдеш нахален е най-прекият път да бъдеш Щастлив. Виж, аз съм пиада, да, че, пиана, че трябва да пиана да Но все пак искам да чуя отговор на моя въпрос. <сък> Това в колко часа се, се разиграва? Тук, където си говорим, е <сък> да. сигурно към 10-11, ама синхрона сигурно си от 4. Ама то си ли Даже го върни. Чакай, да. Върни. Мога да влезе. Аз мисля, че си заслужава да бъда тук с теб и да те опозная колкото се може по-добре. Изумен съм от изказването на Виктория, ще че се чуди къде беше? Тук е много О, гадно че, се въвчите. превърта в този сега. А дали се заслужава да, да чакам? Бе, тук май също малко вече си... И там почнахме, ама в 4 часа бях вече насигурна на цяло бутилка. На този въпрос трябва вино, да ми Вино, вино. Добре, все тая. А... Почерпили сте се. Аз принципно съм съгласен с теб, че човек малко или много трябва да е нахален, за да, да. му се случат нещата, в добрия смисъл на думата. Да. Което може да бъде синоним да бъде инициативен, нали? Защото mm -hmm. ти не можеш да си инициативен без да си нахален в някаква степен. Да. А, обаче, това не се е ли бие с... А твърдението, нали, защото ти тук го казва във връзка с това да си искаш някакви неща от човека до тебе, по-рано каза, че е важно да бъдеш самостоятелна. Кое е по-важно? Ти да си така самостоятелна и сама да изкарваш парите mm -hmm. си или да намериш някой, който да ти да, да, ти да, ти да си поискаш. Да си вика достатъчно, пък след това да може пак да си правиш един вид сама неща. А защо да, да не правиш едновременно и двете? Това е просто въпрос, всеки. Да, да, може... ето едновременно да. и двете за мен. Най-добре. Ако може и сам и да си много добре сам, както ти казах от самото. А, първо отначало. се случи второто, според теб. Смяташ ли, че е възможно тогава да. първата част да. То, то, е, то е моят случай. Примерно, аз, нали, когато срещнах човек с който съм била в такава дълга връзка, тогава нямах нищо. Но покрай него започнах да правя всичко, защото той не беше от такива мъже, които да ти дадат всичко. Да, естествено, нали, ми купуваше някакви неща, но не е, така, каквото пожелаеш или каквото искаш. А винаги ме карал, нали, да усещам е... ам, ценност за всяко едно нещо, което той е правил. И той ми каза, ти е хубаво, нали? Вика, аз мога да ти дам всичко, обаче не искам. Викам, искам ти сама. Какво е то човек, всичко може да ти даде, баси, къде ги намираш тия хора? Сам, сам ми намери дискотека. Uh, да, това, което исках да кажа е, че покрай него, защото той постоянно ме мотивираше. викат, давай, развивай се, нали, не разчити само на мен. Никой не ми е казал, не ни разчити на мен, но винаги е казал, ти трябва да си независима, ти трябва да си, да, си независима, ти трябва винаги да можеш ти да решиш и да кажеш какво ти искаш, а не примерно да, да си с мен, защото си зависимо от мен, защото аз ти плащам еди какво си. И така е стана, че в крайна сметка аз имах възможност да му кажа или така или така, защото аз вече не завися от тебе и нали, в самото начало, може би първата няколко месеца, когато тък му започнах с блога, бях зависима от него. Но той не ми позволи нали, да остана там, където бях, а ме накара всъщност да стана независима, което после се отрази срещу него. Нали, когато си независима жена, всъщност ти ставаш, нали, както стана при мен, можеш да поставиш да, ултиматум. Принципно за голяма част от нещата съм съгласен с теб, че да речем, нали, въпросът е от типа, виждаш някое красиво момиче, което се облича добре и така нататък, а тя ще бъде ли с някой, който изкарва 500 лева? Нали, защо да бъде с такъв човек? Това, а, че евентуално е с някой по-успял, не е непременно и винаги означава, че Точно. въпросното момиче... Лека жена, нали? Така. То да при мен каже. така се случи, нали, че аз срещнах човека, първият е моя човек, с който се запознах буквално в София и просто с него продължих. Не съм избирала, нали, по а, обема на джоба, не съм избирала, аз не знаех нищо. Аз го видях в дискотека. Въобще нямах си на представа кой. после викам, да, пробваме сега, нали, по книжката, да видим какво ще стане, защото то ще е експеримент. Това си книжката. Как е тази книжка, бе? Кажи, бе, човек, тя ти е променила живота. Как се казва да ми, я покажа тук? Няма тука? да кажа. А, ти... Виж, ето, са, аз ще ти дам един съвет. Да казвам? А, като смяташ, че имаш някакво знание такова, да го което... Да, не се Аз притесна. споделям през, да. през моя Ама, канал. Просто а... тя на руски, така ли? Иначе ти сега, и... ако тръгнеш да я четеш... Аз ще почна да уча руски специално. Ще се... Аз ще я превъда за тебе. нали? Аз точно, Ай, точно започнах нали, а... това, тази информация да превеждам, да я споделям в моята социална мрежа. Имам предвид, че не, не се притесня... Според мен хората не трябва да се притеснят, че някой, примерно, ще им открадне идеята... Или че ако кажеш нещо, което знаеш, някой друг ще го използва за това, че да те надмине един вид в нещата. Не, аз не от тази гледна точка, не, аз от гледна точка, че това е част от съдържанието, които примерно, да, за което планирам да разкажа, искам а, по този начин да разкажа за него. Да имам повече съдържание, да, нали, разбрах, да преразкажа книга. За тия курсове дето си да правиш сигурно. Сега ще стигна и до там. Не, е... Аз съм си подготвил провокативни въпроси. Айде, нали? добре, ще стигнем. Почваме. това. но не, не, Добре, какво ти беше да, детството? Да. детството? И след това стигаме до Hardcore. ритуали за... Uh -huh. за забогатяване. Чакай да видим, сега, какво Кво е това, което съм изкарал тук. А, ето ние не ни излизаме често, че, но, например, веднъж на седмица излизаме ли и той ми казва, отиди, избери си роклята и с нея да си до вечера. Аз отивам, си избирам роклята и с нея съм до вечера. Така съм се натрупала, може би, пет Да, и всеки път, път съм с нещо на мен. така ми Кое е удобно? И така за всяка вечеря да имаш нова рокля. А като този същия окажор ли е? Или е друг? Друг. Опа! Опа, опа. Па. опа. Друг беше. Трябва ли да питам кога? Може да питаш, защото да не питаш. Ами, да не се застъпят нещо, нещата и да Ш, стане. Не ще се застъпят, но аз мога да обясня. А, а И то не е проблем, защото всеки е нали, кога е случило това нещо. Значи, човек, с който съм била, по едно време нали, му се наложи да пътува за доста дълъг период. И тогава бяхме, нали, може би, в. Не знам. Една година след като започнахме връзката. Да, една година, може би няколко месеца. И това, което не ми хареса, което той е направил, и той го знае, аз съм му казвала, е, че той всъщност ме остави, нали, тук, с една такова, като отворена вратичка, той ви каза, заминавам по работа. И не знам кога ще се върна, не знам какво ще стане с нас, но ако искаш, ме чакай. Викам, така ли? Той вика, ми да. Вика, аз не мога да те взема с мен. Викам, защо? Вика, защото ти имам по работа. Аз по цял ден ще съм по работа. Викам, добре, щом не искаш да ме вземеш с теб, нямам проблем. И той замина. И го нямаше не знам колко месеца. И нали, просто си говорехме по телефон, нещо такова. Аз не знам даже как да броя този период. Ние сме се виждали. Само, нали, по телефон. И колко тук време? се появяват, може би, половин година. Да, нещо нали, такова, той ме заряза, ама не, не ме заряза да кажа да се разделим, а просто ми каза, че... нали. Пре, а, как, чакай, сега ще се сетя. М не, живей, не да се живее живота, гледай си работата. Гледай си работата, нещо такова беше като израз. А, било, много не, грубо. Не е много възпитано не е много мило, и джентълменско да. човек, който те... Да, следили, обаче стих. примерно, нали? той казва, нали, сега, нали, оставам ти, каквото искаш, там прави, каквото си... Оставам какво... ти апартамента. Какъв апартамент? Не, <сих> бях под найем. <сих> бях под найем. Викам този човек, викам, така ме оставя тук на произволна съдбата буквално. Викам, нещо не е наред. Викам, добре, той не е дължен. Айде на първо място не е дължен нищо да прави. Викам, но ако искаше да се запази нали, нашите отношения, ще ще ти се погрижа за мен. Примерно, да се чувствам така. Смяташе ли, че сте разделени вече ти и той? Или се водехте още заедно? Ми, даже не знам как, как да, го, да го ахарактеризирам, но аз смятах примерно, че примерно ако се появи някой, ще му кажа, ето сега, нали, ти ми остави, тук се появи някой, нали, ми е интересно, аз ще пробвам с него. И той ще ще да каже, супер, няма проблем, защото той разбира, че, той няма какво да направи, но и не иска да се разделя с мен. И ме оставя така в стендбай. И тук вече беше нали, въпрос за мен. А, дали аз искам да съм на стендбай или всъщност да. искам да, продължа да живея живота. Идва човека с роклите. Идва човека с роклите, да. А, всъщност това стана през пак инфлуенсърски канал, защото освен рокли той имаше магазин за козметика. И той помоли неговите нали, сътруднички да се свържат с мен, все като за реклама. И аз съвсем не подозирайки нищо, отивам в магазина и ме затрупва с козметика. Викам, супер, викам, няма проблем, ще направя реклама. И тук се появява той, вика, аз съм собственика на магазина, не знам си какво, вика, искаш ли да излезем до вечера? Викам, да ти кажа честно, човек, викам, имам приятел, викам, но ако искаш просто да излезем на вечеря, нали, без каквото идея, защото аз не знам в кой той, вика, аз съм свободна така или иначе, викам, аз по цял ден си стоя в защото сега, нали цялото да. ми ежедневие беше запълнено с този човек, който е заминал. Сега, нали, излизам там два-три пъти на седмица с приятелки, иначе в свободното време, нали, останалото време съм си свободна. Викаме, лада да ме вземеш, викаме, ще отидем, ще, нали, ще говорим там. Да. Някакви такива. Тук сега някой Нищи. ще каже, ето, видяла си шефа, видяла си човека с парите и затова си отишла по тази логика. Примерно, ако беше ти, аз съм била на по същата ситуация, ти примерно викаш, ето здравей, нали, приятно ми да се запознаем, искаш ли тази вечер да излезем, ако съм свободна, ще тупак просто да не излеза с теб, като, като на мен ми ме е скучно. Аз по цял ден стоя вкъщи и не знам какво да правя с живота си. Тук някой идва при мен и първият човек, който иска да се запознае с мен, да му отказвам ли? Имам предвид. Само един човек идва да се запознае с теб. Откакто замина той. Моя. Той, той, той. той е той. Това е, това е защото просто неприятен, спомен от историята. Затова той му казваш ли обърка думите от турски и български? А така не става ли? Да кажеш? Не, не, то става. Сигурно се, просто по някой път може да бъде Грубичко. пренебрежително. А, така не, не, да не, не нямах да. и предвид такова нещо. Беше, беше първият човек, нали, той е с роклете, който дойде да се запознае не. с мен, викам, дайде. Ся, нали. А пак... в крайна сметка. Пет шест рокли? Пет шест рокли? Нищо. И той ми каза дай да се целуваме. Пак... викам, не. А той дай да се целуваме. Да, викам какви целувки. Да ми как, как ти казва някой дай да се целуваме? И нещо, примерно, а. искаш ли в нас да ходим нещо такова? Викам не човек, а. нали? Си приятел". <laughs> това е по-различно. Виждаш не целувки, да. Това е <laughs> по-различно. <laughs> не, <"Дай>, <laughs> да. Да. не, всъщност той, той беше много директен. Даже ми казваше, да. що нали не ме целуваш, примерно. Викам, не го да. чувствам. Викам, нали си имам приятел, той вика, ми ти си хубаво имаш приятел, ама си излизаш с мен а, на вечеря, викам. Той викам, аз излизам с тебе на вечеря, викам, защото ти ме канеш, викам. Ако не искаш, ме кани. Не ще да се прости. Им, имало ли си някакви нелепи свалки някога? Не. Никога? Сериозно. Ти да организираш даже, една, викаш по интернет интернет там. Не си спомням. Да си не а, а така, примерно, в заведения, като си ходила да идват някакви хора при теб да ти казват такива нелепи пикап лайнс. Не. Много, е, много, странно. А въобще идва ли са да заговарят или от е страх хората? Почти не. И как си го обясняваш това? Красиво момиче като теб. Е, <сък> <пък сък> <не идва. Кой? сък> ти, ти за субективно е това, викаш красиво, примерно. За някой мога да не съм и е нормално. Път си мисля, че в една пълна дискотека ще се намери много аз... хора, които те хареса, но да те но... харесат. Да, ама е Аз ти хоя вече на дискотеки. Да. Mm -mm. Виктория предстои най-тежката част. Така ли? Да. Която ще пусна. Като не. видео, не знам дали си готова за това, но. <сълзвър> Длъжен съм да го направя. Давай с заливането. То почва от по-рано. Всъщност, тук, ето тук, колко часа е в момента? Имаш някакъв спомен? Uh, да, но имам спомен, че сме започнали да пием джин от момента, в който започнахме да си гримираме. Принципно, тук ти личи, че съм <laughs> <доволно laughs> почерпена. Много. <laughs> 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 тук колко, колко си обърнала розово джинче? Между другото, и аз... За първи, път, много добре за първи път пих Пин, там... Така, и аз не е. знаех как... Uh... <laughs> Как, какъв ефект ще има? А, не. Аз ни пия водка, ни пия Той уиски. Е по е по-сладичък, такъв е. Много да, подарно. ама като, като, алкохол, май колкото водка. Да, да. И ти представяш ли си, аз си сипвам примерно половин чаша това и... и тях, видях. да, да, много. И, и, тук съм вече разбиваш. сигурно на трета такава чашка. Това не е оправдание, само да ти кажа. Не. За... Не, аз не се оправя, просто ти констатирам фактите. Да, то няма какво се... Си... Аз не, не съм питал. А като час долу горе, след полунощ или? Не може знаеш. би, може би около, защото те... това е последния коктейл и започнахме много по-късно. Те, тези церемонии там по розите, колко часа долу горе се случваха? Два. Два през нощта? М -м -м. Уау. Колко време е един коктейл? Четири часа. Четири часа си жулите стабилно. Стабилно. Добре. Дай да видим, е Сато, какво става. После ще те питам други работи. По-добре ще е така. Най-преже, така. Господи. Ти ще да ли се? Аз се опитвам да, да не те гледам, човек. Ти сядаш пък все в моето поле зрение. Ти не искаш да си до мен. Никола, пусни да виждаме реакцията на Виктория, докато гледа. Така не, че там си искам това, да, да те гледам. Тоест бре. всичко това... Okay. Окей. щом не искаш да ме гледаш? Но защо се срещу мен, като аз казвам, че не искаш да, да гледам? Тук? И тя нарочно Ах, го чек. прави. Ама и ти нарочно го ми обръщаш гръб. Айде сега. Ами, аз като не искам, аз ги знам там. Това да още от uh, Ама погледни, аз, примерно, се обръщам и тя сяда точно пред мен. И защо аз пак се обръщам, тя пак идва сяда тук пред мен. Защото е провокация от твоя страна, и е провокация от нейна страна. Ама не е почната от, от мен, за мен. Не знам. Добре, айде пускай дач. Какво пай и ме с нея. Не да си, си, си детска градина. да бъдеш на ня... сама срещу мен. На слаба. И всички останали. Слаба. аз се са слаба. Да, така ли? Защо тогава на съска половината къща срещу мен не си? А, Женици, си, си няма, и аз, да не се аз, за съжаление. Трябва, да трябва, трябва да се премести. <laughs> Заради проблемния човек. Не, не, тук няма проблем. Тук вече има изкипване, моето момиче. Тук има проблем. Говори се с възглавницата, моля. Конкретно по отношение към Александра, може би а, аз спи. съм по-лоше персонаж и смятам, че не трябва да се приструвам, не трябва да бъде това, което ни съм аз. Ако аз изпитвам лоши чувства към нея, трябва да ги показвам. Ти днес рева. Вчера Чера риба, риба. Он, е он е ден риба, риба. и всеки ден рибеш, защото теб те трогват нещата, което аз ти казвам. Да, защото имам душа, която ти нямаш, Слънчеце. Ти нямаш душа, ти си психопат, ти си раздвоение на личности, ти имаш болести от питите Най, на главата. Искаш да те изброя всичките Боето ти болести, мнение... които ти ни казваш. Твоето мнение е нула. Много ми е трудно Ай, не, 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 да, да, не, да устоявам на цялото това напрежение. Да, е аз аз го виждам да... Съм така, тук Айде, нататък. Сега, Биш какво сега? ще ми питаш? Значи, първо, тук, колкото и се, да се опитваш да се правиш на, над нещата, че ти е забавничко и така нататък, според мен, се вичи, че вече наистина напрежението е стигнало върхната точка. Първият ми въпрос е, усети ли прилив на адреналин в тази ситуация? Ти ме питаш нещата, които ми се случиха преди една година. Точно не мога да, да се сетя. А, то преди една година ли е снимала? Малко повече, нали по-малко. Да, Де, ама имам предвид, че сега няма да се сетя точно дали имах прилив да. на адреналин. Но като, като се караш с някой, естествено, такъв да. ставаш един, нали да. сещаш. Ни Беше избежно. ли готова за бой? Не, а знаех, че не може. <laughs> Ема, тя ще те набие, Александра, ако те според мен. Това е тъпо. Имам предвид, че кой ще се бие? Ние сме жени. Добре. А по тази ситуация нещо друго, искаш ли да кажеш, как ти се струва в момента? Сега ти каза пак, че едва ли не тя е започнала. Аз ти казах, че не съм съгласен. Да, виж, просто аз разбирам а, нещата по-различно и това е моя проблем, че примерно аз си ги обяснявам по един начин, ти по друг начин. Аз знам примерно какво е имало, което не си видял. И пак, нали, не мога да го прокоментирам по очевидни причини. Мога само да се усмихна. Добре, хубаво, и сега стигаме до така, което. И не искам да част от това. Ти се опитваш да се показваш на всички, колко. Само преди това, всъщност забравих да акцентирам нещо друго, нали, на което пак във връзка с това, че си манипулираш жените вътре. Ти беше с деница и го играеш с едно, че е приятелка, а преди това си се бяхте преди това си я беше нахранила там за възрастта. Това Храниши не беше си на... редовно в психологите? Не. И е, как, не. не. Е, как, как, колко пъти си казвала При Ма ця, това, че аз смятам, че... Майка му, Еми, там, това е едно като майтап. Това не означава, че аз имам лоши чувства към нея. Да. Майтап е било. Да? Тя така го възприема. Тя не го възприемаше така. Mm. Да, обаче от, от мен излизаше като майтап. Ония о, ден, аз после трябва а, да ти го покажа този е клип. Мислиш, чакай, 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 искам да ти ща, го покажа. Защото нали, много хора смятат, че е някаква злоба и озлобление. Но защо така изглежда. Ето, виж, е а, това може е. Защото е така. Пусни само моля те, и прочети какво пише. Ох, чакай. Какво е това? Пусни и чети. А, да покажа ли? Или? Може да. Ама то пък сигурно ще има такъв копирайт мюзик. Да, първо виж ти. Да. Окей, okay, let me make this real fucking clear. Може без фо. Да. Нашите пост, моите постове не са мръсни, но ако обувката и. Ма не го ще... превежда, разбери смисъла. А, добре, чакай, ще трябва пак да го изгледам. Да, изгледай първо ти и просто кажи ми какво си разбрал. Чакай. Без Разбрали Разбрали да какво е има е предвид? А, Каква е мисъл? Че ти правиш каквото... Примерно, аз мога да кажа каквото и да е. Да, но, но, но ако но... това се Все едно, ако ти... Ако смяташ, If че ще ти свърши нали, ве... да ти не, докаже. Не, а, примерно, аз а, мога а... да кажа грозен. Ама, чакай малко, аз не съм казала, че ти си грозен. нали, Примерно. И това означава, ако Шуфиц... Ако който, Weird. Да, да, който намери. Седно едно аз себе, мога да кажа, сега, да, това. да, точно, точно. Да, Тоест, да, някакви неща, разпозна, които аз да. просто мога да казвам, не са директни нали, за някой конкретен човек. Аз мога да кажа нещо, обаче те го, тя казала за мен. Тя каза Ема, за мен. Тук, ама ти ти не, не съм. Казваш, ама <laughs> ама не съм. Директно казваш, не, Чакай, това е твоето. Да. Нещо, това исках да кажа, просто че някакви неща... Okay. Добре, окей. Аз няма спора с теб, въпреки че... Ама нали това... има логика в това? В това има логика, но не мисля, нали че се отнася <сък> към ситуацията. <сък> Добре. Добре, дай да видим сега тук. Дай да си и ти го знаеш и това, това си ти говориш чашата приля днес и реших да я схвърля точно върху Александра. Обаче изражение. Просто да си! Това още не го помня. Е, Каш, ще кажеш. Никога ще помня. И Опа! Са, си, да. Ай, ба, <laughs> Дай му! Оп! А -а -а, ужас! Виж как си Изобщо не съжалявам за постъпките ми тази вечер. И Смятам, и то, към че това, което да? Александра трябваше да получи, го получи. Ти, как ще питаш афектиран човек, а, който вече си излокал една бутилка а, джин, да седнеш, той да е такъв един, нали, да го тресе и да му купиш. Съжаляваш ли за постъпката си? Естествено, че ще кажеш, моля, нали, нищо не съжалявам. Нека не обвиняваме предаването, че ти си го казала и ти си го направила. На този това. момент така смятах, но сега Обаче, като гледам, сега така. примерно мож, можеше да, да минем и без това. От самото начало аз не трябваше още да реагирам на провокациите. Това е най-голямата ми грешка. Аз реагирах на провокации и бях единствената, която реагира на провокации, и затова при нас станаха всички тези конфронтации. А, трябваше да съм по-умна, от тук нататък аз не реагирам вече на провокации. Така. По този това е, начин. Това е много добре. По него но... научи, да. Ага, още нещо, което всъщност ти каза сега като го гледам, но аз мисля, че след предаването не веднъж и два пъти си заявявал и с твои лайфове, че не съжаляваш за нищо, включително и за тази ситуация. И пак си казваш, че едва ли не Александра е злото, а ти си прекрасна. А, знаеш кога това е било? Това е било, когато отново имаше конфронтации, Александра пуска някакъв лайв, после аз пускам някакъв лайв, другите пускат лайв. По едно време те просто спряха, защото имахме една сбирка с продуцентите, в които те ни казаха, моля ви се, всичко, което се случва там, трябва да станем там. Вие нямате претенция една към друга вече. И ние казахме, ни се успокоихме, казахме, айде, нали, приключва това. И към днешна дата аз мога да кажа, че не изпитвам лошо чувства към никой. Uh, и знам, че Александра също вече не изпитва лоши чувства към мен. И всичко остана, нали, в миналото за нас. Тук а, нямаше една част, която беше доста култова, защото ти я е обиди на българка, се опита поне да я обидиш. А, твоя, твоя точно и каза. Да, я знам. Всички знаят. Uh, uh, да. И въпросът ми е. Да. Разбра... Към днешна дата, според теб, Цялото това негативно отношение и неодобрение на хората към теб на какво се дължи. Аз ще после ще ти кажа според мен на какво се дължи, но за себе си първо, нека да чуем твоя отговор. Според Защо теб хората... на какво се дължи. И виждаш ли в поведението си нещо? нередно? Естествено, естествено Добре, така... Така... А аз, виж по теб. аз примерно не знаеш, Защото че... преди малко каза предаването, така за го монтиране. Uh, монтирали, за да изглежда, че все едно всички тези мои обвинения към нея са без причина и така нататък, че всичко идва от моя страна. Но то беше 50 на 50, това исках да кажа. Uh, това, че нали, имаше доста неща извадени от контекста, настроиха хора по-силно нали, срещу мен. Иначе щеше да има два лагера. Щеше да има хора, които са за мен и щеше да има хора, които са за Алекс. Но тъй като при мен само, само мои лоши неща бяха показани, но другите пък не. Стана така, че върху мен се се съсредоточи нали, целият негатив, което е оправдан. А, защото нали, бяха показани нещата, които наистина не са окей. Okay. Но казвам ти просто, че хейта ще бъде разделен, ако бяха показани и други негативни неща, които не са показани. И затова нали, всичко отиде при мен, а, което за мен лично си е огромен урок който просто няма къде да научиш, ако не си преминеш през него сам. Според мен, нещата, които са показани основно за теб, не знам дали е така или не, а, но то е така със сигурност, защото в крайна сметка ти и Александра бяхте основните главни действащи лица mm -hmm. в това предаване. Сами си го направихме. И, а, да, и особено за тебе въжи това най-силно. Според мен е огромното неодобрение, което така си срещнала в социалните мрежи, се дължи на факта, че и аз също смятам така, че на много моменти, включително и този, който е вече кулминацията, си личи, че ти не можеш да преглътнеш това, че а, Виктор, намерена. който така или иначе не харесваш и беше ясно за всички, че не харесваш, че обръща повече внимание на нея, mm -hmm. че по някакъв начин ти си пренебрегната и а, до... Такава степен ярост излизаше от устата ти и жупел, че наистина съвсем резонно, според мен на много моменти, а, изглеждаше така сякаш ти Рим... си крайно озлобена към, към този човек и си готова на всичко, за да, за да го покажеш и за да убедиш дори и зрителите, въпреки че не, тогава не си дава сметка, че това. Така това, ще, това ще изглежда, съженост, да, да. Не, yeah. а, причината не беше, че нали, от ревност или нещо такова. Причината беше, защото а, нали, тя ме нарече манипулатор. Там, когато ми е даде гривната. No, ти си да, но аз да не смятам така. Поне този, към, към този момент, в който тя ми е даде гривна, това беше абсолютно... А, нали, това беше провокация. А, и ако тя не беше го направила, нямаше да стигне до там. Добре. Иначе, разбира се, аз не те познавам, но в теб има много положителни качества, С... освен това, че си красива, разбира А само се... положителни качества, а, <съкък> <да>. <съкък> какви никакви <сък> качества може да има в а, реалния живот. Добре, ние ти каза, че трябва към 3,5 да тръгваш, аз се ориентирам към приключване, въпреки че даже бая неща съм изкарал, ама... Ти имаш още ни може <съкък> да Не, за анаргина да. няма повече те питам. Каквото те съм те питал, съм те питал. Тук видях, попаднах на да. някакъв влог, който плачеш. Да. Защо Чакай е да пусна малко? В такова състояние, но може би понякога човек трябва да показва и истината. Да, те го много Има нещо, си така. което ми се случи а, преди по-малко от два месеца. Може би един ден ще те споделя. Но може не е свързано с... Не, не, Добре. Не. Окей, няма да те питам за това. Целият то хейт, който така, как ти се отразява? Защото не ти вярвам, ако кажеш, не ми прави впечатление. Не ами, неприятно, Силно, естествено. Е неприятно, неприятно да. но а, тъй като нали, аз видях как изглеждах, смятам, че съм го заслужила този хейт. Може би, даже не може би. Аз съм понесла много тежки наказания, нали, които казвам, нали, какво ми се случи, за което хората не знаят. И смятам, че е достатъчно. Нали, наистина достатъчно, защото имаш хора, които казваха, малко ти е. Нали, там за работите, които те да. виждат каквито да ми се случиха. Има много неща, които ми се случиха неприятни, които те ни виждат и затова мога да гарантирам, че не ми е малко никак. И ако нали, трябваше да понеса наказание за моите действия, съм го понесла и то с пълна сила. И... Това, дето масово са ти репортвали инстаграм профила, е много тъпо, сега признавам със се, сигурност, защото в крайна сметка ти до голяма степен си изкарваш пари от това, така че... Май, ай, достави сега пари, нали, това не е важното. Не най-важното. Е Важно е, че аз съм го правила, нали, примерно 4 години и 4 месеца съм била в предаване и все едно на кантара стоят 4 години моят труд и 4 месеца в предаване и за тези 4 месеца в предаване, нали, ми свалиха моя 4 годишен труд. Това не е много окей. Okay. Иначе, примерно, ако те бяха просто всички, които ме последваха за този период, ме отследваха, друго. Да. Но те решиха просто да изтрият. Да, в крайна всичко. сметка не си престъпник като да Tinder Swindler, който ползва а -а. Instagram профила си, за да си прави измами. Да, си, да, да, Сега да. Добре. А, ще те питам набързо, защото за това със сигурност ми е интересно. Кажи. Тъй като си от Русия. Да. За войната в Украина, какво мислиш? Оф, а, не. Знам, че е неприятна тема за много част от хората, Знаеш, но теб няма как да не те Не, ти, ти ме питай, няма Дъка проблем. Аз просто... имам доста крайно мнение. Не, аз не знам твое. Да, ще ти споделя. Добре, ами, какво да ти кажа? Аз знам, че има закон, в който, а, нали, руснаци не могат да изразяват а, позицията си срещу Русия. И понасят наказанията, ако го направят. А, съответно, аз не мога да изразя позицията си а, среща Русия, так. но не мога и да кажа, че съм съгласна с нещата, които се случват и аз, баба ми е украинка, която все още жива и в мен, нали, така да се каже, тикат 20% украинска кръв и в момента аз усещам нещо, като баща ми и майка да се карат и между, по, по между и аз нищо не мога да направя по въпроса. По такъв начин да се чувствам. Също за това не се бях замислила, Матия. Кажеш някакви лоши неща, може ли това да се да. отрази на... Да, Наистина. аз мога просто да не мога да се върна в Русия. Има такива хора, които имат да на почти забрана, защото изразявали позицията си руснаци. Принципно знам за един ютубър, който живее в Украина, но мисля, че Русна. с руски корани ага. му е забранено да... Да за Петушкин. Избрах как се казва. Той е доста... Който обикаля има... света, нали? Този или други? Да, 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 е. да. А, да, той е един от... Един от... Има и друго момиче. Тя е м с 2,4 милиона последователи в Инстаграм. Митрошен Александра. Тя също има забрана. За това, че тя организирала да, митингите. митингите. Митингите в подкрепа на Украина, и аз затова гледам просто да не коментирам. Нали, според мен, за всеки би трябвало да е ясна моята позиция, защото аз винаги казвам, аз съм за мир. А, и ако може, нали, по-бързо всичко това да приключи, вече има много последствия за всички страни, и аз не мога да, да подкрепям хаос. Добре, окей, okay. не се бях замислил за това, няма да те питам. Ви, тога, знаеш. А твоята позиция неща. каква е, защото ти имаш. Моята, моята позиция е тотално антипутлер. Смятам, че Русия в момента са новите расисти, т.е. много близко до това, което прави Хитлер. Абсолютно неоправдана е тази атака, без церемонна, пълно от... Пълно, нема тражна ми, как се казва. От всякъде нападнаха необоснована на Украина, избиват хиляди хора. Има адски сериозна пропаганда, освен всичко това, което, което иска да изкриви фактите до голяма степен. Особено в България, ние сме много сериозно засегнати от а, това руско влияние. И, и така, да, смятам, че е, има опасност. Това, което се случва там, в Украина, въобще за цяла Европа, ако mm -hmm. не следващите една-две години, то може би следващото десетилетие. Да, се разпространи. Да, зависи от много неща. Дано да не стане да. така. Това ще ще да е много неприятно. Аз давам своите, как се казва, Credit. с моя скромен опит uh -huh. а, да обърна доколкото се може мнението на хората да имат някаква категорична позиция, защото пък също време, или поне да имат някаква позиция защото хората много често ги е страх да имат каквато и да, да било позиция. Да. Но да речем, че да, в твоя случай го разбирам. Може, че ако... даже е опасно. <сък> <сък> от да, гледна так, точка на това, че в крайна сметка ще остана аз без, без, без никакъв избор. Те хората от тук ме гонят. а <сък> И в крайна сметка няма да мога да се върна. Добре. <сък> Еми, знаеш ли кой е този човек? Само момент, че аз да не му объркам точно името. А! Тя ме тестваше, а пък ти... Не, нямам. Не, смисъл, не е някакъв тез за обща култура. Не знаеш, просто не знаеш на къде отивам. Но... Не, не знам, кажи. Това е Виктор Лустик. Чакай. <сък> Чакай. Да, там пише. Виктор е Лустик или Лустик, Лу... как... Лу... както и да му се произнася името, сета. Е Uh, Цау, който, Цау, защо е ти го... Да, това е Айфелвата кула, както да, защо, виждаш. Защо, защо ти показвам тази картина? И то сигурно си конструктор. Или там, кой строител. Не. Не? Това, е, това е един от най-емблематичните случаи на хитрошество, да го наречем. Дага? <laughs> който Виктор а, Лустик през 1925 година вижда статия във вестника, че има Френското правителство има проблеми с издръжката на Айфелвата кула. И той решава, че ще се възползва от тази ситуация и а, свиква, сдобива се с фалшиво такава някаква карта, че е представител на правителството, както и с фалшив достъп за Айфелвата кула и кани 6 а, а, предприемачи, които се занимават с а, скрап, с а, обработка там на стари метали. И им казва, пичове, продаваме Айфело такова на търка, кой ще даде най-много пари от вас и ще я вземе и те си правят сметка, тъй като това им е бизнеса. Uh -huh. И един вид. Той а... продаде въздух. Да. да, и след това след това си тръгва с пълен ковор, с пари, заминава за Виена. В а хората смет... остават с нищо. Да, човека, който е взел търга, а, дори не се е оплаква в полицията, защото го е срам. А, да. И, и тата, това е историята на нали, един много добре развит механизъм, с който единия печели пари, па другите остават да цвика с пръст И абсолютно в никаква връзка те питам, може ли да разкажеш за твоите ритуали? Да, да, исках. Аз разбрах, че към това водиш. Не, всъщност. Примерно защо не смятам, че моята ситуация е подобна? Защото моите хора всъщност получават нещо, нали? За което те получават информация, която, нали, за която оплащате, ни остават с празни ръце. Аз не им взимам парите и казвам сори. А вярно ли е, че в тия ритуали, защото на мен са ми пращали няколко души, ето послед, поредния фейк гуру си речи, да. че има някакви неща от тези ритуали и оставете под възглавницата. 5 Лева не, или там нещо, не, в конкретно тези, на които... Нали, крак от кокошка. Не, глупости. Няма нищо общо. Има... Е, това е феншуй. А, много такива, много Супер базови неща. А, просто които трябва да седнеш, да ги изчислиш а, от към енергия в кой момент, къде и в какъв сектор на дома, ще се появи, нали, ако така може да се каже, някаква енергия, и ти да сложиш един обект, с който се едно да събереш тази енергия, която е енергия на благополучие, нали, както кажа, богатство. И аз имам много, много отзиви за това, че това работи и за Това още смеятам... да те питам. Сериозно. Сериозно. Ама аз ги споделям. може даже да влезеш, имам инстаграм. Не, Instagram. не си фалшиви, защото това в тия пирамиди, това обикновено е един а, така... Не, аз нямам смисъл да за... я правя. А за какво? Имам предвид, ако хората се разочароват, те няма да се върнат при мен. Аз имам. Е, аз даже да, не го промотирам колко вече. Има. А, например, примерно, на редовна цена е 29,90, нали, защото са 30 дни и се едно по едно е левче на ден там, нали, за информацията. Се, защото всеки ден е, различна. по някакъв начин си го формулирала, да. Да, това е цената. А има ли някакви допълнителни разходи, които прием, купуваш си го и трябва да похарчиш още 500 Не. Да, в крайен случай някой просто губи 30 което не е. Да. И, и, в повечето случаи аз може би съм имала от, не знам, да кажем от 100%, съм имала 2-3% от хората, които са казали, примерно, при мен не проработи. И аз попитах, нали, примерно, има ли грешка някъде, нали, направила ли се нещо. И те казват, примерно, еми, наполовина съм свършила работата, която трябваше да свърша. Сега, аз, за, за да не оставят хората с грешно впечатление, не съм категоричен, че според мен единственото, което ще получите е да загубят 30 лева. Но... Не, но не много хора наистина аз съм получавала такива отзиви, че все едно Виктория, нали, мъжа ми, днеска се е прибрал от работата и казал, че съм му вдигнали заплата изведнъж! Ма тези хора защо да ми го казват? Не знам. Доба, да е, Или okay. после вика, а може ми, си, може ми получи премия от нищо. Или примерно днеска вървях и намерих пари. Или от 4 години съм забравила парола на банковата сметка и а на мен ме пратиха. Аз ще да. и ще направя, обаче абсолютно честно на ревю, ако нищо не ми се случи. И ще го кажеш, обаче аз ще ти кажа а, точно какво да направиш, ако, как ако, да, ли, да го ако направиш. Ако се случи пък... Каква как да е прицелив? гаранцията, че от това не е нещо Каква гаранция? Съм... Точно това е, че това, това са нещата, които. Но... Продаваме ли въздух в чантичка? Не, не продаваме, продаваме информация. Добре. Ця тази информация, дали по някакъв начин а, нали, е приложима към теб или не, вече аз не мога да гарантирам нищо. Аз продавам нещо, с което ти можеш да си възползваш. Примерно аз мога да ти... Както книги. Това, а... че си купиш книга, като да станеш милионер, не означава, че утре ще станеш милионер. Е, нека все пак да не е баш същото е да ритуал не е като същото? една книга. Ами, защото обикновено в книгите все пак се базира на някаква информация от някои от тях, на проучвания. И е то също? Ами, не знам, не знам, не знам какво продаваш. Еми, същото е, същото е. базирана .е. Сяка, на нещо. Всеки ден даваш някаква статика, не направи това не е статика. А Те са... Общо, да, ти трябва да се запознаеш, за, да, нали, за да разбереш за какво става въпрос. Дават се определени дати, определени часове, определени сектори, нали, определени обекти, в които там нали, трябва да Хубаво го Хубавото е, че а, нямаме хранителна добавка, която може да ти докара инфаркт, както в някои случаи, и не искаме по не повече вреди. от 30 лева. Нали? Затова казвам, топ спомо не, е, не е добър продукт, но... Кой съм аз в крайна да, сметка? О, но има търсене, имам предвид, а че то, аз нямаше да го предлагам. Странни, да, знам. Аз нямаше да го предлагам, ако примерно няма а проблем, ли? аз утре мога да спра. Обаче примерно на мен почват към края на месеца да ми пишат вики, вики кога ще излезе календара за примерно юли. Нали? Това е календар. А то сега, всеки месец той е subscription да. един вид. Обаче не е така, примерно ти сега да се съскрипнеш, аз да ти дървам пари от карта. Ти сам решаваш. Един месец пропускаш, два ни пропускаш. Значи все пак е по-дебела схемата. Не глупости. На който ни му се отразява добре, той ни се връща. Сещаш ли? Принципно бела Долфин, знаеш коя е? Тя е една онли фенсърка, Продаваше вода от ваната си за някакви хиляди долари. Купуваха ли? Да. Еми ето. сега ще ти я покажа коя. Не, вижте, с тази вода от 12 аз не знам какво да, да. може да направиш. С моята информация, О, можеш да направиш идиот, нещо. Знаеш, <laughs> да, обаче. Мене, има едно нещо, което всеки ще направи, но по различен начин. Те, просто хората Но аз наистина не всеки, смятам, да. че аз правя нещо нередно. Аз а, споделям информация, която хората искат да получат. И те я да, получават, те е и но те я... Искат да знаят как да изкарат лесни пари, без да Де правят Те не са лесни. Все Пак ти трябва да ходиш на работа. Просто това увеличава твой късмет Добре. по някакъв начин. Държа да отбележа, че не препоръчвам твоята услуга. Ти, а? Държа да отбележа, че не препоръчвам твоята услуга. И това си твое мнение. Обаче за... аз не мога да разбера при как можеш ти да кажеш не препоръчвам при му приложение, че ти не си опитал. Ами според мен... Все едно аз да кажа, да аз при... не припоръчвам твоя на... канал, при че не съм гледал нито едно твое видео. Е, така, това е като х... чист хейт, без, без аргумент отзад. Не, напротив, няма нито едно научно доказателство, което може да докажеш ти, че твой ритуал е донесъл пари на някой и отзив в Инстаграм който дали е действителен или не, не е Има хора, които могат да застанат за тези думи, които те казват. Абсолютно. Да. И, аз това... мога да ти намеря хора, които могат да, да кажат, каже, че... че... земята е плоска. И... и... че... Има такива хора. И да, и Майка че... ми изретява. И че са отвличани шест пъти от извънземни, което не означава, че е факт. Да, но по същия начин предвид, че ти докато ни го опиташ, сега нали, е много, според мен, не е правилно да казваш, не препоръчвам. Опитай, Нали? Mm, Направи на си мнение а, и нене, тогава. Има неща, които въобще няма нужда да ги опитваш да, да разбереш дали работят. Защо? Е, не не искаш да я пробваш? Аз ще пробвам, е, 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 но по е, друга. друга причина. Пога но не искам, не искам хората да пробват. Защо Аз... защото... защото... да не пробват? Той има безплатна група, те ни трябва да харчат пари. Те първо могат да пробват като демо версия. Добре, както и да е. Аз съм от хората, които... Консервативни. Не, по-скоро съм си изградил някакъв имидж, uh, който се базира на нещата, които така или иначе вярвам, че няма смисъл да. Ти си овен, нали? Нещо такова. Не. Някаква такава зодия упорита много. Долей съм аз. Да, бе. Да, бе. Ама държи се като телецко за или овен. <laughs> за мен. Човек, който стои на собствените си мнения и по никакъв начин не иска леко така Ти, да погледне. Скорпион. Аз съм чувал, че те са много сексуални. И аз така съм чувал, съм, че нещо, май, аз съм някакъв объркан скорпион. Пет години да се карам с един човек, да, стрелец. Стрелец, явно там, проблем. Стрелците как са. Добре, Виктория, приключваме. След малко отваряме подаръка и давам си, тук имам книга. А, твоя. Да, тя по принцип я заех от дядо Коледа. Няма да го правим това, защото много дълго стана. Ти нали трябва да тръгваш. Да, искам да те задържам. Oh, yeah. Ай, то не е, кой знае колко забавно, така или иначе. Бяхме ти приготвили Пак ще а, снимки дойдам. на, а, тия. Кой, на кой, милионери само, че да си избереш кой милионер е. И ми запази по... го следващия да. да. там да напиша коментария дали Виктория да дойде отново да избира <сълт> милионери. <сълт> е, <сълт> е <уху>! хареса ти, а? Хареса? да. Какво нещо е? Добре. Значи две неща. Първо трябва да напишеш в книгата. да, ако можеш, много е разнебитена внимателно само а, с големи букви, ако ще да се вижда, малко е неудобно. На другата страна обаче. Това е горната част. Чак, чак, чак. А, така. Къде? Ето ти химикала. Тук ли, тук? От, от дясно. Тук. Да. Тя е скъсна на страницата, ма нищо. То има чар в това. А, за нещо такова като... Да, за спомен си пазя хората, които вече идват тук и ги карам да пишат нещо. Мога това да е да кажа едно... любо? Да, бе, може. А ти български ще пишеш на български? Е ли? Сега ще разбереш. Ами да ти кажа, видях ти в заглавието беше написала искрено с две едната, така ага. че не съм оптимист. едно се пише. Но пак ето, знаеш, че има запетая след любо. Мрао? Си човека, който до момента от трима пише най-дълго. Но пък много, много красиво изглежда, че пишеш, между другото. Mm -hmm. Браво, те. Дай ми написа стихотворение, човек от Ел... на Елвира. Айде, какъв е този символ сега сатаниски там, Шо, са, пентаграма? Това звездичката да просто, си с едно крипто, но да не те чакай, тук. Добре, ще го дам с... А, Прочети. Любо, много си готим. Благодаря за покана. Следващия път ще избираме милионери и ще ми разкажеш за крипто. Вики. Добре, дай да покажа само как си го написала. Като да кокошка. Мислиш. И ти през това време може да си мислиш, тъй като второто ми предизвикателство е в тази камера, Коя от двете? Е тази, дето е срещу Моята. тебе. Да. Да се обърнеш и да, да кажеш пожелание Добре да отправиш към себе си след 5 години. Ама директно все едно О, говориш на себе си. си. Вики, след 5 години искам Добре. примерно това и това. Айде. Помисли си, не бързе, Знавам значи, Това остава за историята. Добре. Така че просто може да е какво искаш да ти се случи. Какво Здравей, да... Чакай, само. <laughs> да, давай. Здравей, Виктория Капитонова след 5 години. Днес сме 22 година, значи 27 година. Надявам се, че вече си си а, създала едно а, голямо готно семейство, че си си направила това, което си искала да направиш, че се развила си, си духовно и не само мислиш за достигателство и такива неща, как нали, да се развиваш в професионален план. Това не е най-важното. Важно е да се развиваш също така и духовно. Надявам се, че си успяла да го постигнеш. Надявам се, че си успя да си поправиш имиджа и да не го развалиш а, тотално. Много се надявам. Пожелавам ти от 2020 -та, а, много такива хубави енергии и все така да се държиш готино. А, какво друго мога да кажа, а, надявам се, че изглеждаш добре, че не пиеш много алкохол, че тренираш а, и че си добранамерена, че се занимаваш с благи неща, че нали, подкрепяш благотворителни организации и така нататък, и че имаш такава възможност, нали, че това ти си идва отвътре. И какво друго, и се надявам, да се печага. Пичок. Еми, добре, но ти благодаря. Бе, супер беше това. Супер. А, може да отворим подаръка и сега ще разбереш защо не това го отворихме в началото. Нещо така прозвуча. Е, и професионално, професионално. Я проблем, къс е. Не, виж, това, е. това, почти успях да го направя То от е... хората. Вижда се, нали? Да. Какво ли има? Прителите също тръпнат в очакване. да О. О, това е нещо креативно. Не да не е? Това е някаква тениска. Нещо Те да, да не е креативно. Да, това е тениска. Факт, може да я обърнеш на... Това е една от тениските, които продавам на моя сайт. Е Hater. Но... А, Hater. Аз знам, че не обичаш... Hater. Не знам, че не обичаш рокли, пък представям се за тениски, но покажи... Ама това ще го носа. Покажи... А, тъй като е с космонавче, който е седнал на луната в крипто-света. Има един от така символите, е Тудаму, нали, който да. иллюстрира да стигнем на, на луната, т.е. цените да са толкова високи, че я стигнат луната. Т.е. ти пожелавам да стигнеш до луната, Ау. да изкараш достатъчно така Благодаря. средства и да не правиш повече глупостите от Аргена. Нали? Абсолютно. Това е най-важното. Благодаря ти много. Чакай, Благодаря ти да и аз, ми дойде ага. да ти гуша, ама викам там да знаем ситуацията с приятелки за подаръците. Ей Е така, да. виртуал гуш. Да. Ей, благодаря ти и аз за гостуването и това беше. Мерси много. Мерси. Подкаст. Чао.